Денят започва и отново първи в ефира ви казваме добро утро. Благодарим ви, че сте в нашата компания. Аз съм Христина Христова и днес заедно с Юлия Наева, Ева Кикерезова и Иво Бързаков ще ви държим течение на всичко важно по света и у нас. А с какви новини започва днешния ден, а и новата работна седмица, ще разберем сега от Юлия. Здравейте и от мен и на всички наши ранобудни зрители. Христи, ще започнем с заседанието, което ще се проведе днес на Националния съвет за тристранно сътрудничество. Да акцентираме, че това, което ще се обсъжда, е измененията и допълненията в Кодекса за социално осигуряване, както и методиката за изчисляване на линията на бедност. И разбира се, актуална информация за разпространението на COVID-19 у нас. Само 27 нови случая, но при направени по-малко проби, в световен мащаб обаче нещата не стоят така. Беше отбелязан рекорден ръст на новите случаи, но по подробности след малко в първата ни емисия новини. Само да отбележим, че вчера, т.е. през уикенда отбелязахме 6 месеца, половин година от обявяването на пандемията и изобщо на извънредното положение в нашата страна. Именно в такова положение започва новата учебна година утре. Та при какви условия учениците тръгват на училище, децата на детска градина, ще говорим малко по-късно в нашето предаване. А за какво ще говорим в спорта, Иво? Ами в спорта ще говорим първо за това, което се случи отвъд океана, а именно, че Доминик Тим завоюва първата си титла от големия шлем. Ще дойде малко и към Стария континент, защото в Франция имаше голяма драма между ПСЖ и Марсилия в дербито на кръга. ПСЖ отново остава с празни ръце и така след три изиграни кръга, два мача имат ПСЖ, две загуби. Неймар, Ди Мария бяха на терена, но пък някои от тях бяха изгонени. Страхотна драма. И сега идваме тук малко по-наисток още в България, където Левски най-накрая спечели първата си победа на стадион Георгия Спарухов през календарната 2020 година. Да, септември е, но пък е първа победа за Левски, така че малко радост и за сините фенове. Но предлагам да оставим нещата в ръцете на Ева, защото е с много хубава рокля и трябва да каже време. Да, освен че е хубава роклята, да се надявам, че ни кажа, че ще е топло времето днес. Тук в студиото ни е доста топличко. Между другото, навън какво е в момента, Ева? Точно това исках да кажа, че навън температурите доста варират. В столицата около 13 градуса. Минималните в момента са между 13 и 19, малко по-високи по Черноморието, около 21-22 градуса. Но и днес ни очаква един по-топъл от обичайното за средата на септември ден. С температури между 27 и 32 градуса. Какво още ще разберете след минути? Както обичат да казват синоптиците, усеща се като 25. Да, и тук се усеща като 35. Вижте какво сме ви приготвили за следващите 3 часа. Заедно с редактора на предаването днес Васил Детелинов. А веднага след това са и първите за деня новини по света и у нас. Денят започва. На Кръстов ден, наживо от Кръстова гора, където и тази година стотици се качиха до светата обител с надеждата за изцеление. Ден преди новата учебна година. Какви са условията в училищата и какви са притесненията на родителите? След преизбирането на Корнелия Нинова за лидер на БСП, по какъв път ще поеме левицата? Защо протестът не спира? Анализ на политолога Стойчо Стойчев и социолога Андрей Райчев. Ще имаме ли втора атомна централа и отказа ли се държавата от площадката в Белене? А ние продължаваме с обзора на темите по света и у нас, някои от които ще коментираме малко по-късно в нашето предаване. Започваме с една равносметка, за която ви казах и в началото. Изминаха 6 месеца от обявяването на извънредното положение у нас заради епидемията от COVID-19. И сега продължава да е в сила извънредната епидемична обстановка. Животът ни се промени, светът се промени и ние също. Няма как да не очакваме и с известно притеснение късната есен, която ще дойде и с останалите вируси. Каква е равносметката до тук обаче? Вижте. COVID-19, коронавирус, зараза. Почти 200 дни всеки ден отброяваме. Нови случаи, починали, излекувани. В началото изглеждаше най-страшно. Вирусът бе непознат. С времето думите на извънредния ни речник – карантина, КПП, маска, тест, дистанция, дезинфекция вече не ни изненадваха. И първата повратна точка – началото на юни. Нали помните какво беше? 6 случая, еуфория, че всичко свърша. Не стана така. За пръв път минахме 100 случая за ден на 11 юни. Месец по-късно преминахме 200. И само ден след това – 300.
Преждевременното охлабване на мерките даде обратен резултат. Това, което стало от юни месец насам, се нарича контрол на хаоса. Хаосът бе под контрол. За тези 6 месеца не стигнахме 400 нови случая на денонощие. И въпреки това, имахме поводи да се питаме. Ще се справи ли здравната система? Медици не достигаха, напускаха, разболяваха се, умираха. Болници бяха на ръба. В COVID-отделение във Видин в един момент лекуваше само очен лекар. Хората за 6 месеца много се умориха, но не се оплакваме. Правиме каквото можем за здравето на българския народ. През юли се качихме на високо плато и останахме там почти до средата на август. Последствията – здравните инспекции все по-трудно обхващат контактните лица. Възникна феномен на отричащите вируса. Не вярват в този вирус, не вярват в тая пандемия и така, и не спазват никакви мерки. Нормално е да се появят такива хора, но според мен не е нормално да се чак толкова много. Значение придоби думата отговорност. Да носиш маска, за да предпазиш другия. Съзнателната част на нашия народ разбра, че мерките са важни. В последните 3 седмици броят на случаите рядко надминава 200. Но сме много далеч от стойностите през май. Сега сме хаотичен режим. Нагоре, надолу, нагоре, надолу. Последните дни около 20% са ми имали дни с положителни проби, което е обезпокояващо. Това значи всяка пета проба, изпратена от болница или от РЗИ, е положителна. Най-негативната тенденция сега е високият процент на смъртните случаи. Това, което ни плаши, е, че доста хора са в тежко състояние в момента. Добрата новина. Посрещаме есента от подходящата позиция. Със сравнително малко случаи. Каквото ни удари през късната есен, ще ни удари с по-малка сила. Респираторните инфекции са много трудни за овладяване. Ние трябва да ги контролираме и то чрез разумни, не плашещи и не натоварващи психиката мерки. Както мерките се очакват да останат умерени, така и оптимизмът ни следва да не е прекален. Прогнозите са, че през ноември няма да е като сега. И още по темата. 29 милиона наближава броя на заразените с COVID-19 в света. Най-тежко засегнатата страна остава Съединените щати. Европейски страни отчетоха силно покачване на броя на инфектираните в края на летния сезон. Австрия и Чехия обявиха, че навлизат във втора вълна на заразата. В чешкия град Кладно се извиха опашки за тестване за COVID-19. Синът ми тръгна на училище, но имаше заразено момиче и ни пратиха на тест. Броят на инфектираните в Чешката република надхвърли 1000 души за ден за пето поредно денонощие. Заразените вчера бяха 1541, най-много за страната от началото на пандемията и рекорд за Централна Европа. Франция също отбелязва увеличение на новите случаи на коронавирусна инфекция. Рекордните 10561 души белязаха вчерашната събота с над 1000 повече от петък. Приетите в болница и в интензивните отделения също нараства. Новозаразените французи са предимно млади хора. На остров Гваделупа засилиха мерките, както поиска френският премиер Жан Кастекс. Същото се отнася и до Марсилия и Бордо. Австрия обяви, че навлиза във втората вълна на зараза. Канцлерът Себастиан Курц предупреди с комюнике, че страната скоро ще надхвърли 1000 новозаразени за един ден. От понеделник маските стават задължителни във всички магазини и обществени сгради. Също от утре в Великобритания се забранява събирането на повече от 6 души. Музиканти от Дрезденския симфоничен оркестър изнесоха концерти по покривите на сгради за радост на публиката от улицата и балконите. Продължаваме с вътрешно-политическите сюжети и към тема, която ще коментираме и по-късно в нашето предаване. Категорична победа за Корнелия Нинова на първите в историята на БСП вътрешно-партийни избори. Тя събра 81,5% от гласовете, а основният опонент Кирил Добрев се подкрепили 14,9% от социалистите. Така Нинова остава начало на партията за следващите 4 години.
Разликата в подкрепата, която спечели Корнелия Нинова в сравнение с другите кандидати за председателското място, е значителна. Красимир Янков и Валери Жаблянов, които призоваха за бойкот на вота, имат съответно подкрепа от 2,1% и 1,4%. Според председателя на партийната ЦИК Емил Войнов, организацията и провеждането на вота е била много добра. Изборът за председател на БСП беше честен. Централната комисия за провеждане на избора създаде равни условия за всички кандидати. БСП организира едни показни избори, които могат да бъдат еталони за националните избори. Към оценката на Войнов се присъедини и Корнелия Нинова. За нея резултата от вота показва, че БСП е консолидирана и единна и опровергава внушенията, че партията се раздира от противоречия. Партията доказа, че е в удивителна кондиция. Но това не е просто кондиция за един човек и единение зад един човек. Това е одобрение на курса, който БСП провежда в политиката в последните 4 години. Нинова направи и емоционално обращение към своите съпартийци. Каза, че се прекланя пред морала и силата им. Благодари за това, че са показали какво означава истинска, неподвластна на интереси и на зависимости партия. Вие направихте промяната в БСП необратима. Но сега ни предстои много по-голямата задача. Да направим промяната в България необратима. Знам, че можем заедно. И вярвам, че това ще стане съвсем скоро. Основният опонент на Нинова за лидерския пост, Кирил Добрев, я поздрави за успеха и пожела така да мотивира партията и прегласуването на парламентарните избори. Смята, че вотът е разрушил твърденията за него, че е кандидат на ГЕРБ, на ДПС или на вътрешната опозиция. Всичките близо 8000 гласа са разпределени така, че те са гласове по любов. Затова да има БСП, да бъде БСП на следващото поколение на младите хора. Добрев, който сподели в социалните мрежи, че вчера негови застъпници не са били допуснати до някои секции, каза, че е работил за честни избори. Очаква контролните органи да кажат има ли сериозни нарушения при гласуването. За мен резултатът е такъв, какъвто го виждам. Приемате ги като честни избори? Еми, всякакво да ви кажа, имам съмнения. Той и Лукашенко го избраха с 80%, но има хора с различно мнение. Председателят на партийната ЦИК Емил Войнов потвърди, че във вчерашния ден са получили сигнали за проблеми и нарушения по време на гласуването. Заяви обаче, че те не може да окажат влияние на изборния резултат. Президентът Росен Плевнелиев коментира пред БНТ избора на нов лидер на БСП. Коментира също, че според него президентът Румен Радев отказва да бъде обединител на нацията и искайки оставката на правителството нарушава конституцията. Плевнелиев е против предсрочни парламентарни избори. Честито, разбира се, на новоизбрания лидер на Българската социалистическа партия. Хубаво е тия сблъсъци да бъдат на идейна основа, но е хубаво и да се дават решения. Защото днес ние не сме чули нищо от Българската социалистическа партия, още повече от техния президент Румен Радев, който постоянно повтаря първо оставки и пък после ще видим какво ще правим. Не е честно към обикновения човек. На този фон 67-ми протест имаше вчера с искане за оставката на правителството и на главния прокурор. Велико народно въстание за трети път ще има на 22 септември на площад Независимост в столицата. Това съобщиха от отровното трио. Преговори с Бойко Борисов няма да има. От него се иска да подаде оставка и след това да се насрочат парламентарни избори. Това смятаме, че е легитимният начин за развръзка на кризата в България. Тогава ще има не преговори, а разговори, и то с българския народ. Тома Биков от ГЕРБ обяви, че премиерът Бойко Борисов ще подаде оставка на правителството си, само ако бъдат събрани необходимите подписи за започване на процедура по свикване на Велико народно събрание. И в такъв случай предсрочният вод ще бъде малко преди редовния. Пред БНР Биков още веднъж настоя, че сега не е време за оставка, защото предстои тежка криза и трябва да се взимат спешни решения. А столичният кмет Йорданка Фандукова също коментира протестите, определи ги като нормална част от демократичния процес. Аз като кмет на София винаги съм гарантирала възможността хората мирно и свободно да могат да изразят своето мнение. София е градът, в който през всичките тези години се провеждат най-много протести, най-продължителните протести, и смятам, че това е част от демократичния градски дух.
И още нещо, което каза столичния кмет. До 3 години за всички деца в София трябва да има места в детските градини. Това заяви Йорданка Фандъкова. Тя инспектира вчера последния участък от ремонта на булевард Монтевидео, който трябва да е готов до 15 септември. Изграждането на тротуари, велоалеи и буферен паркинг в района обаче ще продължи още 2-3 седмици. Пускането на движението по булевардите в ремонт преди първия учебен ден е основната задача на столичната община. От вчера това вече е факт на булевард България, а от 15 септември колите ще могат да се движат и по булевардите Монтевидео и Асен Йорданов. Ще останат обектите, които строим и изграждаме. Южната дъга и съответно Тодор Каблешков. Това са местата, където ще има затруднение. И също така по настояване на районния кмет на Слатина ще започнем следващата събота и неделя един участък от Николай Коперник в Слатина, Геомилеб. Той пое ангажимента да направим такава организация, че да може да не се пречи чувствително на трафика. Столичният кмет коментира протеста, който готвят утре родители на деца, отпаднали от класирането за детски градини и ясли. В следващите 3 години ще можем да осигурим места не само за 4 годишните, а за децата от 3 години до 6 години, за всички деца в София. Това е нашата амбиция, тя е реалистична. Очаква се да бъдат разкрити. Време е да направим един преглед на социалните мрежи за всичко, което ви вълнуваше и публикувахте през уикенда там. А иначе на нашата Facebook страница Деня започва БНТ. Може да видите днешните ни теми в предаването, да задавате вашите въпроси към гостите. Васил Детелинов е нашия редактор, който следи всичко, което ни пишете. Последвайте ни в Instagram. Денят започва /БНТ. Започваме с нещо, което често, за съжаление, се вижда и възмущава. Забелязано в София, в тази група, Кристиян Кръстев публикува този клип. Виждате служител на сайт, който предлага различни храни, доставка в къщи. Как просто си хваща колелото и пресича на Цариградско шосе. Изключително опасно нещо, което, за съжаление, сме виждали и инциденти. Те с този сигнал, показвайки колко опасно може да бъде, виждате и в натоварената тъмна част на денонощието се случва. Кристиян Кръстев наистина публикува и с предупреждение това да не се повтаря. Отиваме сега в Варна. Там в групата Забелязано във Варна, Данко Пасков публикува ето тази снимка. Подлезът на Македонски дом, пише той. А както пък коментира Явор Апостолов, не ви трябват маски, а каски. И можем да видим и повече от тази снимка, за да разберете наистина колко опасно може да бъде във всеки един момент. Човек трябва да се оглежда какво има над главата си и дали няма да пострада, ходейки в този подлез. Да не говорим, че постоянно се призовава именно хората да не рискуват и да пресичат булевардите, а да минават през подобни места, които обаче виждате, че не винаги са в добро състояние. И докато сме все още във Варна, ще ви покажем и един такъв сюжет, който, за съжаление, не е нещо ново. Красимир Лазаров в групата Забелязано във Варна. Улица Девня. От малка си отглеждаме. Точно това е мястото, на което остава езеро. От малки си отглеждат ето тази дупка, за която сега също ще погледнете. Не знаем дали това е арт инсталация или вече и растение се е поникнало в дупката, царевичка. Но така или иначе, ако не знаеш, че на това място има дупка, като нищо може да пропадне човек, ако е пешеходец, а пък да не говорим за автомобил, ако минава от там. Да, дали се отглежда царевицата, са повечето коментари в този пост. Забавно, докато наистина някой не пострада. И тъй като от години очевидно този проблем, призоваваме отговорните институции да вземат отношение, разбира се. И нещо малко по-забавно като сюжет. Добре, сега ще ви покажа нещо, което получихме като сигнал на нашата поща start@bnt.bg. Може да ни изпращате и други ваши сигнали там. Става дума за пешеходната пътека на светофара, булевард Цар Борис III и Пирогов. Тук сигнала е за това, че паважа изобщо не е поддържан, дупките са изключително много. Или както пише нашия зрител, без значение дали протестъри са изели паважа за барикадите или виладжи и са ги поставили на имота си, няма трябва да се чака
и някой пешеходец и пресичащ да пропадне. В Пирогов, да се отиде до Пирогов, да се вземат и мерки. Ето в това състояние е паважа на това място. Само държим да отбележим, че не веднъж там е правен ремонт и подредба наистина на настилката. Очевидно, нещата обаче се повтарят отново и отново. И сега към обещаната към времето част, т.е. един сюжет, който надяваме се, че скоро няма да видим в нашата страна. В Метео Балканс видяхме ето тези снимки близо до Анкара, Турция, кадри на силна пясъчна буря от преди малко. Снимката е от вчера, впрочем. Та ето на какво природно явление са се натъкнали хората там. Да не си в окото на такава буря, както се казва. Ева Кикерезова каза, че такива неща в нашата страна не могат да се случват. Пък и за днес е още по-хубаво времето и изобщо септември ни изненадва с високи температури. Така че само да си ги гледаме тези сюжети във Фейсбук ви предлагам. И завършваме с един поздрав. Септември, обаче очевидно за градски транспорт в София някой вече си мечта и да е нова година. Те в групата Завлязна в София, Калоянко Стадинов, вижте какъв клип ни публикува. В този автобус може да пуснем отново, ни честитят новата година. Наистина на мнозина вече им се иска да идва края на 2020, доста странна, доста запомняща се е година, но още малко трябва да почакаме, докато си честитим новата година. Та така, с тази грешка, която предизвика и усмивки, приключваме обзора на днешните социални мрежи. Вижте какво сме приготвили в предаването, а веднага след това и кратките новини с Юлия. На Кръстов ден, наживо от Кръстова гора, където и тази година стотици се качиха до Светата обител с надеждата за изцеление. Ден преди новата учебна година. Какви са условията в училищата и какви са притесненията на родителите? След преизбирането на Корнелия Нинова за лидер на БСП, по какъв път ще поеме левицата? Защо протестът не спира? Анализ на политолога Стойчо Стойчев и социолога Андрей Райчев. Ще имаме ли втора атомна централа и отказа ли се държавата от площадката в Белене? Но ние сега веднага ще се прехвърлим към Родопите, защото още вчера в навечерието на православния празник Възвишение на Светия Кръст стотици вярващи се отправиха към Кръстова гора. Знаете, всяка година поклонници от цялата страна, а и от чужбина, посещават манастирския комплекс в Родопите, в подножието на Кръстов връх. Има ли тази година много вярващи? Ще разберем сега от Мариела Хубинова. Добро утро! Добро утро и честит празник! Хиляди бяха тази година хората, които дойдоха тук вчера в навечерието на празника на Кръстов ден, за да пренощуват. Хиляди са и тези, които си тръгват в момента. Една част от тях са напуснали тук местата още през нощта, но и сега потока от хора се изтегля надолу от Родопите. Една, може би магическа, може би вълшебна, една чудодейна нощ за всичките тези хора, които са дошли тук със своята надежда, своята молба, своите молитви, своите благодарности към Бога, към Светия Кръст, за да се поклонят, за да помолят, за да благодарят всички тези хора. Според органите на реда, с които разговаряхме, както и според местни хотелиери, са може би два пъти повече, отколкото миналата година. Лично аз наистина не съм виждала такова струпване на вярващи на едно място. Но има защо. Всъщност Кръстова гора се нарича Българската Света гора. Това е един култов комплекс, който крие в себе си някакво таинство заради вярването, че тук е заровена частица от Светия Кръст Господен. Ние всъщност в този момент ви показваме картина от хората, които се приготвят да тръгват. А се намираме точно преди храма Покров Богородичен. И в момента идват хора. Аз ще ги попитам. Добро утро, честит празник. В момента сме наживо в ефира на Българската национална телевизия. Как мина за вас нощта? Предполагам, че тук сте нощували. Да, много е красиво, много е приятно. Въздухът е много чист, обстановката е невероятна.
Всеки идва тук с някаква своя молба, някакво свое желание да му се сбъдне. Вас лично какво ви доведе? Какво е вашето лично чудо, личната ви надежда? Ами да сме живи и здрави, това е най-важното. Откъде сте вие? От Дългопол. Далече, предполагам. От Варна, да. Сега ви предстои един много дълъг път наобратно. Заслужава ли си обаче пътя насам? Да, ние сме тук за трета година. Тоест това е нещо като ваша семейна традиция? Да. Благодаря ви много. Хубав празник и хубав ден днес. Тук в тази местност, освен храмовете, които ви показваме в момента, зад мен в едната посока, от лявата ми страна, се намира храма Света Троица. Всъщност поверието гласи, че точно там е намерена една малка частица от Светия кръст. Ако трябва да връщаме назад в историята, почитането на този празник датира още от времето на император Константин и неговата майка Елена. Тогава, когато те искат част от кръста, на който Христос е разпънат, да бъде принесен в Константинопол. След векове обаче руският цар по времето на Османската империя иска като дар в замяна на своите дарове, неговите пратеници да му донесат частица от този кръст от Цариград вече. Тогава по стечение на обстоятелствата обаче тези руски пратеници, вместо да се върнат по обратния път, те минават от тук, от тази местност и всъщност оставят част от тази частица. Може да видите и в този момент, че има поклонници в храма. Ние ще ви покажем просто малко атмосфера, без да ги смущаваме. Ще направим опит да говорим с хората. Добро утро! Честит празник! Може ли да ни кажете как мина за вас нощта? Виждам, че все още сте с постелките, на които сте посрещнали този магичен ден. Ами да, подготвихме се. Спахме тук на поляната. Беше доста добре, както и очаквахме. Изпълнихме се с емоция. Страхотно чувство беше. Изгледахме литургията. Как ще си тръгнете от тук днес? С много добри чувства, с вяра, надежда и любов. Затова се погрижиха всичките, които участваха начало с митрополит Николай. За нас беше чест и удоволствие да вярваме. И дай Боже, всички хора и в страната, и на земята да сполучат. Благодаря ви много. Чудесни думи за нашия финал. Очаквайте и следващото ни включване малко по-късно. Точно така. Благодаря ти, Мариела. Малко по-късно отново ще се върнем към теб. А сега и новините по света у нас в 7. На Кръстов ден, наживо от Кръстова гора, където и тази година стотици се качиха до светата обител с надеждата за изцеление. Ден преди новата учебна година. Какви са условията в училищата и какви са притесненията на родителите? След преизбирането на Корнелия Нинова за лидер на БСП, по какъв път ще поеме левицата? Защо протестът не спира? Анализ на политолога Стойчо Стойчев и социолога Андрей Райчев. Ще имаме ли втора атомна централа и отказа ли се държавата от площадката в Белене? И така разбрахте една от основните теми в днешното ни предаване. Ще бъде старта на новата учебна година. Ден остава до новата учебна година и тя се открива на фона и на продължаващата пандемия от COVID-19. Нещо, което много пъти сме поставили като тема в днешното предаване отново с отговори на важни въпроси. Тук вече е доктор Гергана Николова, общопрактикуващ лекар. Здравейте, добро утро. Здравейте. Да започнем от там. Последните дни обикновено преди началото на новата учебна година са доста натоварени за личните лекари на базата на изследванията, които трябва да бъдат направени. Сега има ли струпване пред кабинетите? Ами, обичайно е последната седмица преди 15 септември да има повече дечица, които са дошли за извършване на ежегодните профилактични прегледи, защото децата преди това обикалят планини, обикалят морета, отиват на гости на баба и на дядо и нормално е да ги прибереме последната седмица. Тогава и започва паниката, ао, как сега трябва да го приготвиме, да го облечеме,
да го обуваме, да му купиме нова раничка, естествено да минем през личния лекар, за да вземем и картона за неговото здравословно състояние, сиреч да се проведе ежегодния профилактичен преглед. Апелираме към всички родители, убедете се най-напред на вашия личен лекар и уточнете в колко часа да отидете, за да не става едно струпване на родители, баби, дядовци, пищящи деца, изнервени хора, защото в един момент, за един кратък период от време, трябва да минат децата и всеки иска да стане на момент. За съжаление, профилактичният преглед не може да стане за една минута. Най-малкото изисква време да бъде прегледано детето. За нас особено важен този момент, който трябва да изключим наличието на някакви ново появили се заболявания за тези деца, които ние познаваме отдавна, а за тези, които за първи път идват при нас, времето е още по-дълго. Момента ни отнема много време, например, на тези, които са в предучилищна възраст, да вземеме статуса, защото те отива на предучилищна, не трябва да знаем какъв е зрителният статус. Не си представяте, не можем да преценим това дете, не вижда цифричката, не я познава. За какво става въпрос, дали има нужда от личен лекар? То въпросът беше и за детските градини, изследванията, които се правят, и профилактичните, както казахте, за училище. Не трябваше ли да бъде даден гратисен период, в който да не е 15 септември? Той гратисен период има. Просто но за профилактичната карта, но който дойде до личния лекар само за профилактична карта, едва ли ще дойде и за изследвания? Сега, само да обясним, за да попълним профилактичната карта, ние трябва да попълним и изследванията точно вътре така в нея. Но срока за предаването на профилактичната карта не е както беше 7 дена след 15 септември, удължена с един месец. Това не знаят родителите, трябва да го знаят, че този период е удължен и че никой от тях няма да иска в момента на отиването на училище на 15-16 септември да носят тази лична профилактична карта. Но изследванията трябва да се направят. Изследванията трябва да се направят за тези дечица, които ще постъпят в детската градина. Значи те отиват в детската градина, трябва да носят нормално. Трябва да знаем дали има чревни паразити. Не може да пуснем едно дете с извинение с глисти, нали? Защото оттам нататък всички останали, които са били в групата, целуват се, прегръщат се, ядат си през четата, ще ги придобият. Нормално е да искаме преди да пуснем едно дете, да знаем какъв е неговия статус. Да, просто може би стана това объркване за кое е гратисният период и за кое не. И за това има сега, и такова струпване в момента. За тези деца, да го уточним, за тези деца, които са отсъствали по-малко от 2 месеца, ако вашето дете е било отсъствало месец и половина, то може да се върне без тези изследвания. Тъй или иначе Министерството разреши този срок да бъде удължен. Удължи срока на действие на кръвните изследвания, няма да бъдат само една седмица. Така че и тук има разбиране от страна на Министерството за това как да бъдат направени нещата по-лесно, пак казвам, за децата и за родителите. Но което детенце е отсъствало повече от 2 месеца, логично е да отиде с направени изследвания. А навакса ли се имунизационния календар? Трудно ще става наваксването по простата причина, че много дълго време не се работи. Имахме най-напред грипна вълна А, после грипна вълна Б, после влязохме в COVID. Много дълъг беше периода. При едно бебе трябва да се направят, знаете, голям е брой до една година от ваксините. И все пак трябва да имаме това технологично време да ги извършим. Но нещо фатално има ли в изоставането? Фатално не бих казала. Не. Общо взето, в момента, в който се даде зеления коридор и започнахме да извършваме имунизациите, така с доста бързи темпове, имаше желание от родителите да бъде наваксано това нещо, да бъдат поставени ваксините. Така че да, имаме си обичайните антиваксърски настроения, но там не пречи ситуацията. Ще поговорим там за това след малко. Други неща. Докато сме на тема за училища и детски градини, знаете всички мерки, които в момента се предприемат, включително и това да се носят маски от децата в междучасията, в коридорите, общите пространства. Подкрепяте ли го това? Вижте, доказано е, че най-добрият ефект е носенето на маска от двете страни. И от двама присъстващи в едно помещение, ако само аз нося маска, това увеличава риска от заразяване. Така че трябва да има и от двете страни. Да, навън ще трябва по някакъв начин да научим дечицата, че трябва да има носене на маски. Голямо е предизвикателството, особено за нас и за учителите, да убедим по някакъв начин децата. Доктор Никола, вие знаете, децата си играят навън на детските площадки или пък са заедно по паркове градинки и там не носят и не слагат маски. Никой не носи, но пак, вижте, вие започвате с това. Навън децата си играят. Никой няма да иска навън на двора. Ние говориме в коридорите. Там, където има разминаване, където има повече деца, където те са много близко едно до друго. Говориме за тези затворени пространства,
където риск от предаването на една такава инфекция е по-голям. Да, наистина, при децата процента на заразяване, като погледнем от общия процент, е около 10 се движи. Но ние не можем да рискуваме. Не, защото и Световната здравна организация беше казала, че над под 12 годишна възраст децата не е нужно да носят маски. Ние трудно може да се обясни. Не говорим само за под 12 години, говорим въобще. Говорим за това, че трябва да бъдат научени. За мен е много важно това, че трябва да си мият ръцете, че трябва да си мият ръчичките преди да седнат, да се нахранят, че трябва да се научат, че ако маската падне на земята, вече няма никакъв смисъл да си я слагат. Нали? Че нещо, което са държали в джоба 3 часа, не става злоупотреба. Има някои неща, които трябва да ги научим, че да, маската има своя смисъл, но тогава, когато са спазени определени правила. Ако той ще си разменя с Иванка, с Асенчо и с Николайчо и тая маска днеска ще смени петима собственика, да, няма никакъв смисъл. Още малко за това също ще говорим, но сега към един зрителски въпрос, защото наистина е важно. Може ли да обясните как по служебен път личният лекар може да даде личната профилактична карта в училището? Искам да обясня нещо и да се разбере от всички зрители, които в момента ни гледат. За да бъде издадена една лична профилактична карта, детето трябва да бъде прегледано. Ако това дете е прегледано до 15 септември и има проведен профилактичен преглед и поставени необходимите имунизации за годината, да, тази карта би могла да бъде изпратена по служебен ред, по мейл или по поща електронна, ако знаеме в кое училище. Така или иначе, родители идва при вас, вие сте попълнили там дата, като няма ангажимента да я носи в училище, така ли? Не, може. Значи, вижте, ако детето дойде за профилактичен преглед, това е за да се спести разходката на един родител или на детето до кабинета, ако той вече има проведен профилактичен преглед. Провели сме профилактичния преглед, имаме всички данни, знаеме статуса, знаеме ситуацията, има ли нужда от очен лекар, има ли гръбначни изкривявания, какво сме намерили, какво трябва да се направи. Тогава ние можем да попълним сега личната профилактична карта и да можем да изпратиме. Но аз не мога да изпратя един документ, ако аз не съм видяла сега тази година детето, не съм го прегледала, не знам какъв е статуса, защото нито един от нас няма да попълни документ, на който не знае данните. Тук се получава голямото объркване, защото родителя звъни и казва: може ли да ми дадете на Иванчо картата? Ми не съм виждала Иванчо. Има две имунизации, които трябва да му направим. Как да му попълним картата? Но механизма изработен ли е? Казвате, че може по имейл или не, поща? Не, все още го изработваме, защото аз поне не знам на много голяма част от децата кой къде в момента учи. И това е нещо, което е ново. Не знаеме какъв имейла трябва да търсиме на училищата. За София ще бъде още по-голямо предизвикателство, защото нали, моите деца са пръснати на територията на цяла София. Това не е ли още една така доста трудна задача за личните лекари, които и без това имате доста ангажименти? В това време ангажиментите наистина са ни огромни, че да търсим имейлите, но всичко, което е добро за детето, сме... Окей, да тръгнем да го правим. Поглеждам още и към зрителските въпроси. Много от тях са свързани с прословутия изолатор, изолационна стая. Това ми звучи, честно казано, на мен лично като карцер. Значи, какво значи това? Едно детенце в първи клас, 7 годишно човече, понеже е дигнало температура и му се разхремавило нослето, да бъде поставено прекалени ли са изолатор. Тези мерки? За мен наистина е прекалено. Има сестрински кабинет, има лекарски кабинет, където това детенце би могло да изчака идването на родителя. Така да, е било до сега, предполагам. Да, с мащица на лицето, нали, ще му се сложи, ще му се постави, ще се изчака. Това едно дете да бъде поставено някъде, лично според мен на него ще му звучи като наказание, че той е наказан за това, че е болен. Никой не е виновен, че се е разболял. Много е важна, много е тънка границата леда, по който ходиме, защото да, ние трябва да се грижиме за физическото здраве в този случай на децата, но е много важно да не увредим психиката, да не им се вмени един страх, да не живеят в страха от това, че общувайки с детенцето до себе си, то ще се зарази, защото те отиват там
те имат приятели, те са близки, те играят заедно. Да, това, че то се е разболяло, не значи, че то е виновно за нещо. Но то какво е новото в тази ситуация? И до момента, ако се появят симптоми, примерно на шарка или на грип, да, и така нататък, ще нещата отиде, се изолира. Ще отиде в кабинета, да. Ще изчака, ще дойдат родителите, ще го вземат, за да можем да съхраним по някакъв начин психиката на дечицата. Едно от нещата, да не бъде... които казват за лекарските кабинети, ако детето е примерно с COVID-19, трябва ли след това този кабинет да бъде затворен, дезинфекциран? Като всяко едно нещо. Ако в моя кабинет дойде пациент съмнителен за COVID, естествено, че след това следващия няма да влезе в кабинета, преди да се направи цялата дезинфекция, да се почисти, да изчакаме времето, което е необходимо, за да подействат препаратите, които сме сложили, и едва тогава да влезе следващия. Доктор Николова, вие сама казахте, че са някои доста елементарни и важни условия, които коментираме за хигиена и прочие. Ние малко по-късно в нашото предаване ще покажем как утре едно училище ще започне новата учебна година без течаща вода, бидони, просто защото целият град е на режим, на воден режим. Тогава къде е реципричността на тези мерки? Хем са много строги и в други моменти елементарни тук неща няма. Тук е мястото на държавата, за съжаление, когато поставя едни искания, когато се казват едни правила, да се зададе възможност да бъдат изпълнени, иначе започваме да живеем в параграф 22. Нали, някой иска от нас нещо, а същевременно не може да ни подсигури условията да го извърши. Вие самата имате ли дете пациент с COVID-19 до момента? Имам дете, което е контактно на COVID-19 в момента. Апелирам и нещо друго. Хората започнаха да се страхуват точно от това да не бъдат изолирани и извергнати от обществото и крият това, че някой в семейството се е разболял. Не се обаждат, не казват, ей, Данче, абе, моето детенце има положителен тест. Недейте, нали, знаете, че играло си е с вашето дете. Вземете необходимите мерки. Тук, ако май загубихме, бих казала, дори и човечността, и тя пак се губи от страха. От страха какво ще кажат и как утре обществото може да изолира това дете. Тук трябва да сложим и да се говори на това, че да, всеки би могъл да стане с положителен тест и трябва, когато ние сме положителни, да кажем на хората, с които сме били. Нали, те трябва да знаят. Сега в есента, особено и в зимата, когато и вече другите вируси дойдат, говорили сме неведнъж с вас на тази тема за грипа и така нататък. Допълнително за личните лекари, какво означава това? Като разпознаване на симптоми, като слагане на ваксина, за която стана дума, противогрипна, например. Вижте, всички ние знаем, че есенно-зимният сезон ще бъде тежък за нас. Ще бъде тежък за цялата система, защото ще се насложат другите респираторни заболявания. За съжаление, всяко едно респираторно заболяване, дали ще било грипа, нали, или някой друг парагрипен вирус, започва с миалгия, с температура, започва с отпаднало, с болка в гърлото и в носа. Много пъти коментираме, че за момента личните лекари нямаме никаква възможност да правим диагностика, да можем да кажем да, тук е грип, тук е COVID. И какво масло нямаме... ще се пращат на тестове хората ли? Ами нямаме възможност да назначиме нито един от тестовете. Нито можем да назначиме изследването на грип, то е платено, то въобще не съществува по каса, нито можем да назначим изследването за COVID-19. Няма значение какъв ще бъде тестът. Трябва ли да бъде поискано това? Какво смята министерството? Ами опитваме се да коментираме това, че в край на краищата лекува добре този, който диагностицира. Не бихме могли да лекуваме добре, ако нямаме поставена точна диагноза. Защото ако имаме пациент с грип, имаме два чудесни противогрипни медикамента, които действат и те са създадени точно за това. Нали, да могат да се справят с грипа. Да, по отношение на COVID-а нямаме такъв, но няма смисъл ако да даваме противогрипен медикамент. Тоест, в този случай. Какво ще правите? Ще препоръчате на свой пациент просто да си потите? Ще се опитваме по някакъв начин да го насочваме през системата за тези, които е невъзможно и за които бързаме. Те ще трябва да си плащат тестовете. Това коментираме, това искаме. Да имаме възможност да правиме диагноза. Защото този, който лекува диагнозата, лекува добре. Не искаме да лекуваме симптоми. Благодаря ви много за този коментар и всичко, което отговорихте на нашите зрители. Важна тема, която очевидно и през новата учебна година и когато тя започне отново, ще трябва да разясним определени неща. Още повече, че някои се случат и в момента като решения. Сега обаче към един друг случай от петък вечер. 10-годишно момченце е в болница, след като
беше ударен от ток при игра на баскетбол в великотърновското село Миндия. Инцидентът е станал вечерта, когато малкият Христомир пострадал, като се е допрял до ограда под напрежение след повреда в осветително тяло, монтирано над баскетболния кош. Повече за този инцидент сега от Мирела Дончева. Добро утро! Добро утро, Хриси. Както и ти каза, инцидентът е станал в петък вечерта в самия център на село Миндия. Ето и в момента оператора ви показва съоръжението, баскетболния кош, който е закрепен за лампа от уличното осветление, а зад него всъщност се намира и детската площадка, на която децата от селото се събират. Най-важното е, че за щастие момченцето не е пострадало тежко, но повече за състоянието му сега ще разберем и от неговия бъдеще. Как е вашия син към момента? Към момента е в добро състояние. Има изгаряния по ръчичките и около гръдната област, където се е допрял до мрежата. Какво всъщност ви разказа той? Какво се е случило в петък вечерта, докато се играели? В петък вечерта, както обикновено, цяло лято играят си тук на центъра децата. Значи аз звъннаха ни. Към около 9 часа ни звъннаха да слезем, нали, че го е ударил ток и слязам. Казахте, че сте правили веднага измервания тук на напрежението на оградата. Да, направихме измервания. По мантинелата наистина имаше ток. Сега, бързам да се обърна и към кмета на селото Иван Иванов, за да разберем всъщност регламентирано ли е поставено това съоръжение, този баскетболен кош върху тази лампа, от колко години е така? Това тяло, заедно с коша и мантинелата, така съм ги заварил през 2003 година, кога са поставени естествено преди това. И за мен не е регламентирано, след като има такъв инцидент. Макар че в продължение на доста години тия тела осветителни не са имали никакъв дефект. А вие подавал ли сте сигнал, изисквал ли сте проверки на това съоръжение, на което наистина играят всички деца в селото? Не съм подавал сигнал, като съм мислял, че всичко това е нормално. Все пак не съм специалист в тази област. Сега въпроси към специалистите, към хората, които се грижат за поддръжката на осветителната мрежа в община Велико Търново. Регламентирано ли е поставено това съоръжение? Отстранена ли е вече повредата? Ще почна отзад напред. Повредата не е установена още, като смятам, че ще бъдат извършени някакви следствени действия. Както каза господин кмета, това съоръжение не мога да се кажа кога е направено. Може би те, които са го монтирали, са смятали, че съгласно изискването. По мое мнение, не би трябвало да има осветително тяло на спортния кош за баскетбол. А какво всъщност е довело до този токов удар? Ми предполагам, че може би някакъв дефект в самото осветително тяло, каквото и да кажа друго, ще бъде гадаене. Какво сте направили вие до момента? Отстранена е вече аварията, но ще бъде ли свален баскетболния кош от тук, предвид това, че е опасно? Господин кмета, се вземат мерки да се демонтира този кош и по някакъв друг начин, ако не се постави задача, ще намерим начин да осветим площада на селото. Благодаря ви. Това е от тук, колеги. Благодаря ти. Надяваме се, че детенцето ще се оправи. Наистина, доста фрапантен случай. Разбираме, от 17 години по този начин поставено това осветително тяло. Виждаме, че вече има и инцидент. Ще продължим да следим този случай. А сега отново към Кръстова гора. Знаете, там по традиция стотици вярващи посещават манастирския комплекс с вяра към Бога и с молитва за здраве на големия православен празник Кръстов ден. Мариела Хубинова е там. Включваме отново. Здравей, Мариела. Добро утро и отново честит празник на нашите зрители, които в момента гледат вече БНТ 1. Ние се намираме пред параклиса на свети апостол Андрей. Всъщност това е един от 12-те апостоли, в чиято чест тук са направени 12 параклиса, които се намират горе по тази алея, а в нейния край вече е металния кръст, за който ще ви разкажем
в края на нашия сутрешен блок. Сега при нас вече е отец Серафим. Добро утро! Да ни кажете няколко думи за този християнски празник, Въздвижение на Светия Кръст Господен. Всъщност какво символизира той? Добро утро на вас и на вашите зрители. Това е наистина един от най-големите християнски празници, защото в него се почита намирането, въздвижението на Светия Кръст, който е символ на нашето спасение. Това се е случило в Йерусалим през началото на 4 век, когато император Константин Велики дава равноправие на християнската религия и с неговата майка Старица Елена започват разкопки на Голгота, хълма, на който бил разпънат Исус Христос. И след съвета ни на стария еврейн, те намират трите кръста на Исус Христос и на двамата разбойника. След като се въздига той от патриарх Макарий, вярващия народ се покланя на този кръст и от тогава е възникнал този голям християнски празник. Аз, доколкото знам, всъщност 4 пъти в годината се отдава почет на Светия Кръст, нали така? На Въздвижение на Светия Кръст, кръстопоклон на неделя и на 1 август произхождение на Светия Кръст и на Свети братя Макавеи. Така, в нашия предварителен разговор вие ми казахте, че всъщност кръста е символ на спасението. Какво ни трябва в тези времена на нас, като хора, като християни, за да постигнем този баланс на духа, на вярата в Бога? Най-важното е, според мен, да бъдем малко по-смирени, да се уподобим на Христос, който ни дава най-висшия пример за смирение, като се ражда като човек и умира на кръста заради нашите грехове. Тук идват много хора с надеждата да се сбъдне тяхното лично чудо. Някои от тях пък идват да благодарят, защото вече се е сбъднало това чудо. Съществуват ли чудесата в днешния свят? Разбира се, всички съм свидетели на факта, че тук не само въздухът е кристално чист, но и че тук Бог е постоянно с нас, помага ни в надеждата за по-добри бъднини. Тук постоянно се случват някои необясними неща, като които ние наричаме чудеса. Благодаря ви много. А ние сега ще се отправим към част от поклонниците, които в този момент се разсънват и се събуждат. Те ще се подготвят след няколко часа да си тръгнат. Аз предполагам, че те са част от групата хора, които са дошли тук с организиран транспорт. Добро утро, честит празник. Как мина за вас нощта? Ами, добра служба. Трима владици имаше. Много хубаво, с много поклонници. Какъв е вашия мотив да сте тук? За първа година ли сте тук или идвате по традиция? Не, идвам почти всяка година от 20 няколко години насам. А защо? Какво ви дава мястото? Първо ни казаха за това място, че е много красиво и много стават чудеса тук. После дойдох, ми хареса ни как са направени параклисите. Самото място повлиява на човек. И по-нататък с нас се случиха някои неща по отношение на здравето. И така, по вътрешна убежденост, при всяка възможност се старая да идвам. И организирано, индивидуално също. Много ви благодаря. Хубав празник ви желая. Благодаря ви. Така се разделяме до следващото ни и трето и последно включване за днес. Благодаря ти, Мариела. Виждаме, че все още има поклонници в Кръстова гора на днешния голям празник Кръстов ден. Кратко прекъсване. Останете с нас. За енергетика ще говорим в следващите минути, но ще съсредоточим разговора ни към важните неща, които трябва да знаят както отделните потребители, така и бизнеса. А и покрай последните изяви и на министъра на енергетиката, въпросът ще има ли втора атомна централа или не, отново беше повдигнат. Та за всичко това сега ще говорим с енергийните експерти, професор Атанас Тасев и професор Георги Къщиев. Здравейте. Добре дошли. Добро утро. Да започнем именно с това. Поставена ли под съмнение реализацията на АЕЦ Белене?
Значи, вижте, в момента вече е публикувана за преглед и обществено осъждане новата енергийна стратегия на Република България до 30-та година с прогноза до 50-та година. И това, което е написано, аз виждам, има известно отлагане в реализацията на втора атомна централа. Сколко? Някъде 35-та година би трябвало да задейства първия блок, а 40-та година втория блок. А 50-та година 5-ти и 6-ти блок вече не трябва да съществуват съгласно тези сценари. Сега, що се касае до съмнението дали ще има Белене или няма да има Белене, първо, добрата новина е, че трябва да има нова атомна централа. И както виждате, в момента вече спора не е дали да има или да няма втора атомна централа. В момента като че ли въпрос е дали да бъде на площадка Козлодуй или на площадка Белене. И понеже в пресата се промъкнаха някакви съмнения, аз предпочетох по-простичкия вариант. Обадих се лично на министър Петкова и тя каза, че неправилно са интерпретирали. Площадката Белене си остава като такава за реализация на втора атомна централа. Само да кажем, че ние също я поканихме, за да разясним този казус. За съжаление, нямаше възможност да ни гостува. Надяваме се, това се случи скоро. Тоест, какво казваме? Два нови енергоблока в АЕЦ Козлодуй в момента не са варианта, а си вариант е, остава вариант Белене. За сега е варианта. Вижте, първо, енергетиката е много инерционна система. Нещата не стават просто така. Трябва решение на Министерски съвет, трябва потвърждение от парламента. Ето, мина ли вече всичко това? Защо не, всичко това мина въпрос? В момента. Единството нещо, забавянето в момента е свързано с коронавируса. Знаете, че потвърдиха 5 участника като стратегически инвеститори, два от които, разбира се, са подизпълнители, там винаги спора дали са стратегически или не, но те имат готовност да дойдат, за да прегледат информационния материал, след което да дадат обвързващи оферти. Професор, така че е въпрос на време. Всичко ли е готово? Въпрос на време ли? Ами, вижте, оправданието с коронавируса е много жалко и то е за много прости хората и че няма какво да го обсъждаме. Според мен, тази индикация за забавяне се държи, може би, на факта, че управляващите са осъзнали в каква каша, огромна каша са забъркали в Белене, от която не се вижда изход. Като казвам това, да ви напомня как министърката много пъти обявяваше, че имаме всички лицензии, всички разрешения и т.н. Сега това, което е ясно, е, че мнението и на Европейската комисия, както и на много експерти в страната, е, че първо Се измишните рискови и състоянието на площадката трябва да се оцени наново, че трябва да се направи наново оценка за въздействието върху околната среда, че трябва наново да се проведат преговори с комисията за получаване на нотификация, че комисията иска всички тези търгове за доставки на обществени поръчки да бъдат изпълнени по изискванията на директивата за обществени поръчки и т.н. Тоест, можем ли категорично да кажем, извинете, само да го точим, казахте лицензия. Има ли площадката лиценз или няма сега лиценз? Площадката е одобрена с заповед на председателя на Агенцията за ядрено регулиране, там преди 15-16 години. Тази заповед не може да се смята за нещо, което не може да се промени. Още повече, че има въведени нови изисквания в Европа по отношение на изискванията и критериите за ядрена безопасност, това число и за площадката, за атомни централи. И ако мога да припомня, че тези въпроси на ядрените рискови, те не са национални, те засягат рисковите, винаги засягат и други страни, поради което има и международни конвенции по този въпрос, има и директиви. И само да се върна на кашата, значи черешката на тортата беше откритието, че през последните 2 години и НЕК, и АЯР са работили без да имат разрешение. НЕК няма разрешение да предвижда проекта за АЕЦ Белене. А съгласно закона за безопасност при използване на ядрената енергия, всяка такава дейност трябва да може да става само при наличието на разрешение. Тези разрешения са били издадени на времето, там 2006 година. Те отдавна са изтекли, те не са подновени и няма как да бъдат подновени. И въпреки уверенията на всички държавни институции, започвайки от Агенцията за ядрено регулиране, Министерство на енергетиката и т.н., тази дейност, очевидно, бъдейки в несъответствие с закона, е незаконна. Професор Тасев, това сега неразбиране, пропуски и как така пропуски от страна на държавата? Значи, вижте, аз съм пристрастен към този проект, защото
първият правителствен експертен доклад по времето на правителството на Костов, аз участвах, аз съм съавтор и автор на първият финансов модел. След това по времето на Сакскобургготски имаше консултативен съвет към министър-председателя. След това по време на тройната коалиция имаше група за управление на проекта. Да, дълъг е този проект. Така че съм в течение на тези неща, но вижте, ние с господин Кашчиев често пъти се явяваме по телевизията, нали, всеки изразява своето мнение, но аз от доста време предлагам по-простичкия вариант. Има много съмнения. Дали е така, дали не е така. Но тук би трябвало да е ясно, тук става въпрос за документи и процедури, значи, не за тълкуване. Вижте, по-простият вариант, който аз предлагам и той в момента се реализира, съжаление, така се забавя. Бъдещият инвеститор, този, който ще си харчи парите, той ще даде отговор на тези въпроси. Става, не става. Ако те потвърдат, а те не са глупави, те имат своята експертиза, имат своите контакти с Европейската комисия, тогава отпада всички тези въпроси. Кой инвеститор изобщо се съгласи да води каквито да е разговори, ако има толкова неясноти към един проект? Вижте, към днешна дата има потвърждение. Така че аз просто предлагам всичко това са хипотези. Това, което аз казвам и това, което казва професор Кашчиев, са само хипотези. Разбира се, изтекли са сроковете. Факт е, изтекли са сроковете. Има действително нови изисквания, но тези нови изисквания едва ли ще имат отношение към площадката Белене, по-скоро към нова централа на площадката на Козлодуй. Затова аз предлагам просто да изчакаме още повече, тези нови изисквания за всички централи, които почват да се строят след на ново. А площадката така ли, че е лицензирана, има процедура за продължаване на лиценза. Сега, ако мога да напомня, нали, че аз пък съм участник в първия анализ 1990 година от екипа на БАН, който тогава и излезе със заключение, че и от сизмична гледна точка рисковите са големи, и от финансова гледна точка строителството е необосновано и т.н. Значи, вижте сега, все пак, говорейки за Белене, не може да избегнем от това, че първо правителство проява една абсолютна непоследователност. И по въпроса, ако мога, все пак последното, което е за сеизмичната активност, да припомня речта на министър-председателя 2012 година на заседанието на Министерския съвет, където той обосновава колко е опасна площадката на АЕЦ Козлодуй, как там някой му разправил, че няма... След това се появиха други изследвания. Не, други изследвания няма, госпожо. Няма други изследвания, нека това добре да се разбере. А какво така, се е на базата на какво тогава казва, че е безопасна в момента, след като няма такива изследвания? Ами, те да кажат. Няма такива изследвания, площадката си е с всичките проблеми, както си е било от началото. Само да напомня, че още 1984 година руската страна е предложила тя да бъде изоставена поради много сложните сеизмични проблеми, които има там. Нека да припомня, че инженерните съоръжения на площадката, изградени за намаляване на сеизмичния риск, те отдавна са запуснати, те са деградирали. Министър Петкова не отговаря на нито едно писмо, на нито един съвет да се направят съответните изследвания. Може ли тя да се използва, не може ли да се използва? И правителството проявява една така нечуваемост по това въпрос. Като има толкова много проблеми, не е ли по-логично просто да се отиде в Козлодуй? Значи, вижте, нали пак ще се върна назад. По време на тройната коалиция ние извикахме геолозите. Академик Тодор Николов, тогава коментирахме сеизмичността на площадка Белене. Да, степента на сеизмичност на площадка Белене е с един пункт по-високо, отколкото на Козлодуй. Избирани са 27 площадки и тогава Белене, като втора площадка, се е оказала най-подходяща. Това, което каза тогава академик Тодор Николов, беше, че там, където има разлом, там има проблеми, на площадка Белене няма разлом. Останалото е инженерно решение. Просто съоръженията, които са предвидени, са за по-високо же. Все пак да напомня, че през 2009 година немската компания RWE, която беше избрана за стратегически инвеститор, се оттегли от проекта именно поради сеизмичните проблеми на площадката. И това мога да го гарантирам, защото аз бях тогава консултант както на акционери в компанията, така и на надзорния съвет. Добре, тази тема очевидно няма да се изчерпи, няма как да се изчерпи в един такъв разговор. Ще я поставим отново, но до финала на нашия разговор нека да минем и към другите важни. Сега има увеличение, предложено увеличение на природния газ с 20%. Тъй като цената беше задържана, за октомври да не стане така, че изведнъж има много голяма разлика и потребителите ще усетят това покачване. Как мислите? Вижте, аз направих коментар,
че отлагането не отменя. Има ясна тенденция, аз внимателно следя ситуацията. Значи ние имаме ефекта на коронавируса. През юни месец котировките паднаха на TTF, най-авторитетния референтен газов хъб в Европа. Паднаха до към 3 евро за мегават час. В момента вече са 12 евро. Така че започнахме при 12 януари, вече сме на 12. Неминуемо е повдигането цената на газа. Ние нямаме собствен добив на газ. Цената се формира на базата на формула, в която около 60% се отчитат котировките на спот пазарите. Както виждате, са неустойчиви с тенденция към повишение. Тръбният газ също зависи от нефтения индекс. Полека-лека цената на нефта се вдига, така че ще очакваме по-високи цени. Тоест, парното и топлата вода, какво ще се случи с цената сега? Рязко нагоре? Не рязко, но ще се вдигне, да. След като газа представлява около 60-70% от себестоеността на топлата вода, на парото, естествено, че ще има повишаване. Но ако мога да ви върна към една от последните новини, която е от доклада на Държавния департамент на щатите, в която се отправят много остри критики за пандемична израза. Корупция в енергетиката. И отново се отправят така ясно предупреждение, че щатите са както против проекта АЕЦ Белене, така и против продължението на Турски поток и опасността от санкции очевидно много вече става реална и много по-голяма, което пък води до риска вложените на 3 милиарда да останат в земята, което в бъдеще ще се отрази много силно на цената на газа. За съжаление няма да ни остане много време да говорим и за другото ново, за бизнеса, който ще купува ток през борсата, но накратко, има ли все още неясноти и притеснения на какво трябва да обръщат внимание сега фирмите, когато ще избират своя доставчик? Ами вижте, тук говорим вече за нова култура на поведение, инкорпориране на знания, когато ви участвате на този пазар, защото сте активен участник на пазара. Това означава внимателно проучване на пазара, компютър, специалисти. И моята препоръка винаги е следната. Избирайте по-големи този, който доставя на по-голям брой потребители, по-голямо количество енергия, защото основният проблем в енергийната система в ценово отношение са дебалансите. В момент, когато не ви стига енергия, стигат цените до към 2000 лева за мегават час, а когато енергията ви е излишна, нула. Така че само големият, който може взаимно да балансира потребителите, може да бъде ваше гарантиран доставчик на електроенергия. А във всички случаи, ви имате резервния вариант, това е доставчик последна инстанция, но там цените са по-високи. Така че трябва да свикнем вече на нова култура на поведение и да си поемем рисковете в тези нови условия. Професор Късчиев, цената ли ще бъде определяща, когато фирмите си избират, или трябва да гледате и за другите клаузи? Трябва да гледат за много неща, но не ми е ясно как хиляди така фризорски салони, да кажем, работилници, сервизи и т.н. ще успеят за краткото време 300 хиляди с 500 над 500 хиляди обекта. Ще успеят вече в това изчезващо време да се ориентират правилно и да направят своя избор. За мен това решение беше много закъсняло, а срока за неговото въвеждане е много кратък, което непременно ще има големи проблеми. Има определена ваканция. Сега регулаторът в момента лансира типови договори, т.е. този, който не успее, ще подпише тези типови договори за период до една година. Т.е. има един буфер за реакция, но както винаги, ние българите в последния момент се сещаме и затова се възниква проблема. Дано не са чак толкова много фирмите, които чакат последния момент и са си направили сметката и проучването на пазара. Благодаря ви много за този коментар в сутрешния блок. Само след секунди продължаваме с политическите теми в предаването.
И така минаха първите породъсти преки избори за председател на БСП. Категорична победа за Корнелия Нинова. Какво показаха тези избори? Ще говорим сега с Вяра Емилова, секретар на Централната комисия за провеждане на избора. Добро утро, здравейте. Добро утро на вас и на вашите зрители. Първо, можем ли да кажем какви са окончателните резултати? Ясни са вече те, над 80% знаем. Някаква промяна има ли за Корнелия Нинова? Това, което обяви вчера Централната избирателна комисия, това са резултатите, които са пристигнали от нашите структури по предварително преброяване от електронните таблици. Това, което направи Централната комисия, за да бъде максимално прозрачен избора, три пъти засича резултатите. Първо по електронни таблици, още в самата вечер, които вече са обработени и вчера изнесохме тези резултати. Втори път от общинските избирателни комисии, протоколите, които са хартияни. И трети път протоколите от секционните избирателни комисии. Снощи приключи обобщаването на всички тези данни. Днеска Централната комисия ще излезе отново с информация, но няма почти никаква разлика от това, което беше изнесено като информация, ни беше първоначално предоставено от структурите. Резултатът е показателен. Колко са гласували за Корнелия Нинова? За Корнелия Нинова гласовете са 43 228. Това е 81,5% от цялата партия. Избра своя лидер и това е Корнелия Нинова. Искам от вашият екран да благодаря на всички социалисти, които се включиха в този избор, защото той е първи по рода си в нашата партия. Какви избори бяха тези и как може да ги определите, защото продължават спекулациите за това доколко са били честни или не? Не бяха лесни избори. Бих казала, че бяха на моменти и доста тежки. Беше и голямо изпитание организационно и пред цялата партия. Защото за първи път провеждаме такъв избор. Изправихме се пред много предизвикателства, но мога да кажа, че цялата партия се справи много добре. Първо Централната комисия за прекия избор се справи добре с всички указания, които даваше по време на самата кампания, която продължи доста дълго. Също така и мисля, че срещнахме така доста голям ангажимент от самите структури, които участваха в прекия избор и не позволиха никакви фалшификации в изборния ден. Факт е, че ние имахме жалби. Разгледали сме през целия ден, имахме две заседания, около 80 жалби, които бяха подадени от различни застъпници на отделните кандидати. Някои от жалбите бяха, че членове на партията не са включени в избирателните списъци по някакъв начин. Не са били включени в списъците. Също така за промени на траекторията на мобилните секции, но Централната комисия във всеки един момент се намесваше адекватно и своевременно, за да бъдат отстранявани тези нарушения. Но, госпожа Милова, тогава на какво го отдавате това, че дори кандидати за лидерския пост продължават да казват, че не са били честни тези избори? Че са били манипулирани? Даже някои бяха призовали изобщо да не се гласува? Някои от кандидатите призоваха да не се гласува по време на кампанията, което всъщност не беше редно, защото това е първия избор в Българската социалистическа партия. И то е решение на Конгреса, имаме решение на Националния съвет, но всъщност, може би тези призиви се отразиха и на тяхния резултат. Най-общо бих казала това. За честността на изборите ние сме категорични, че изборът е бил честен, защото всички решения на Централната комисия бяха своевременно публикувани на нашата интернет страница. Своевременно бяха изпращани до всички структури. Така че аз не подкрепям това решение. Мисля, че изборът е бил честен. И още повече, изборът е категоричен. БСП вече има своя лидер и цялата партия застана зад Корнелия Нинова. С какво този избор е важен за партията и какъв път ще поеме тя сега? Ще има ли някаква промяна в курса? Мисля, че продължаваме по същия курс и освен, че партията застана зад лидера си, застана и зад политиките, които БСП провеждаше в изминалите 4 години. Продължаваме по същия път. Казваме не на мафията, казваме не на това управление, искаме социална държава, искаме и справедливост. Това е пътят, по който БСП вървя 4 години и продължаваме по този начин напред и продължаваме доста по-силни като консолидирана партия, която има желание
да промени държавата. Казвате консолидирана партия, но тези избори не разделиха ли още повече самата партия и гласовете преди изборите, и критиките, които отнасяше лидера и прочее? По-разделена или по-обединена е сега БСП? БСП е по-обединена и аз мисля, че това го показват и самите резултати. 81% застават зад Корнелия Нинова, 1% зад Валери Жаблянов, зад другия кандидат Кирил Добрев около 14%, 2% за следващия кандидат, който беше Красимир Янков. Това са много малки проценти за подкрепа на тези кандидати. А партията каза да на политиката, която води Корнелия Нинова, 81%. Ние очаквахме да има някакъв дебат по политики, по визия между кандидатите. Защо такъв нямаше? Това е решение на щабовете на всеки един от кандидатите. Всеки един от тях имаше собствен екип и собствен щаб. Аз не мисля, че Корнелия Нинова е избягала от такъв дебат. Напротив, тя всеки ден и от парламентарната трибуна изказва политиките, които са за партията. Мисля, че това е решение на нейния екип. И още повече, че кампанията беше изключително натоварена. Обиколиха се всички областни градове, имаше изключително много срещи, така че желанието и насрочването на някакъв час от някои от кандидатите и притискането на друг да се яви, не мисля, че беше коректно. Но това, което беше важно, срещите с хората по места и това, което те казах, че продължаваме по този начин напред. А в какво ще се заруточи сега партията? В продължаващото обединение, защото да, резултатите са ясни, но така или иначе гласовете в опозиция в партията, няма как да отречете, че съществуват все още. Та вътре да се обедини още повече левицата ли ще се съсредоточите или в политиката, която е за сваляне на правителството на Бойко Борисов, подкрепа на протестите, готовност за управление? Да, това са две паралелни линии и мисля, че ще работиме еднакво силно и по двете. Какво ни предстои от тук нататък? Следващата събота, заседание на Националния съвет. Знаете, че подготвяме 50-тият юбилеен конгрес на Българската социалистическа партия, който ще бъде на 26 септември. Следващата събота, заседание на Национален конгрес, приемаме конгресните документи. На това заседание и Централната комисия по прекия избор ще направи и своя отчет. И на 26-ти отиваме на конгрес, 50-ти юбилеен, силен конгрес, и на който ще представим отново нашите политики и ще призовем за единение на цялата партия, което аз вярвам, че вече се е случило. Готова ли е БСП да управлява? Мисля, че БСП е готова да управлява след това, което показа на тези избори. Показахме честни избори, показахме такива избори, в които нямаше абсолютно никакво напрежение, нямаше хора с чували, нямаше объркани протоколи. То, това бях също част от критиките. БСП иска пресрочни избори и честност на изборите, пък вътре в БСП казва, че не могат да организират избори. Напротив, организирахме много коректни и честни избори. Искам да благодаря на всичките 8000 човека, както казах, които се включиха без никакво заплащане в тези избори. Честни ще избори, продължава ли БСП само да влиза за изборния кодекс на Народното събрание и да се регистрира? Решение на парламентарната група тук нататък. Добре, благодаря ви много за този разговор. Новините в 8. Добро утро, уважаеми зрители, на вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Ще направим политически анализ на случващото се в страната, на фона на продължаващите антиправителствени протести и продължаващите твърдения от страна на управляващите, че няма да подадат оставка сега. А знаете, така, всичко, което става в страната ни, беше коментирано миналата седмица в Европа. То обобщение на всичко сега с политолога Стойчо Стойчев и социолога Андрей Райчев. Добро утро. Здравейте. Преди малко коментирахме изборите в БСП, първите по рода си и с категоричен избор Корнелия Нинова, лидер на БСП в следващите години. Ще има ли някаква промяна в БСП след тези избори? О, да, обязателно ще има. Първо искам да отбележа, че БСП има късмета, шанса да има съвсем категоричен избор. Няма спор. Може да свърши, да речем, 48-52 и това ще е една дълга и гадна разправия. Партията съм отчетите оказа тази. Край. Така че спор няма, убедително е.
И това намалява рязко вероятността сега някой да обжалва, да се оплаква. Те пак казват, че са на честни. Мисля, че няма да се случи това. По този начин госпожа Нинова получава много власт. И то морално легитимирана власт. Казва и се, добре, управлявай партията 4 години. Какво ще се случи? Главното, което ще се случи, това е, че тя ще смени поколението. Значи, вие ще видите последователно сега на Конгреса, в Висшия партиен съвет, после в депутатския състав и в състава на всички избори, които тя ще ръководи, фактически се извърши една смяна на поколението. Едно цяло поколение хора, родени горе-долу, като мен, 60+, ще си отидат. Те ли сега говорят срещу нея? Тя за това ли ще направи тази... Не. Тая смяна е полезна за БСП. Просто полезна. Дай Боже на всяка партия да може така лесно да си смени. То не беше много лесно. Битката беше голяма. Но, второто, което трябва да се отбележи. БСП премина през тези избори без да се урезили. Когато става така... Борбата беше много остра. Много остра, тя имаше много проблеми, противниците имаха много проблеми. Те не изнесаха навънка гадостите от кухнята. А наистина ли имаше доста обвинения в неясноти финансовото състояние на партията до Цен Столичев? Да. Но нямаше такива, ето, помниш тази история. Разбирате, истинското плюване нямаше. Да. Тя битката беше лична, но те не изнесоха наистина. Не изнесоха. Това е една много висока политическа култура. Действително много висока. Хем развод или така, хем без... А помниш и как и така нататък. Доцент Тойчев, тази подкрепа... Само да кажа една дума. Въпреки тая огромна власт, която тя получава, и тя става лидер на левицата, така съвсем легитимен и може вече да командва не защото е права, защото и е дадено това право, стоят трите неща, които Добрев е пита по време на кампанията. И тя сега ще трябва всъщност последователно да ги реши тези три. Първо, ще можеш да обединиш партията. Тоест да интегрираш противниците си. Това е проблем. Второ, ще можеш да обединяваш левицата. Първанов, Таня Дончева и така нататък. Трето, най-трудното. Ще имаш и съюзник. Защото, вижте, госпожа Нинова седи, това е стрела и с пръста. Тя обвиняваш човек. Ти. Резултатът е много особен. Тя е наистина много силна опозиция, но няма съюзници. А никой в България, камо ли БСП, не може... Готова ли да управлява така тогава? И партията, това ви казвам. Ако тя не промени страната. Това, ако не промени това, тя просто ще бъде най-шумната и най-силната опозиция в Европа. Извинявайте, че малко друго говорих, но... Действително така, съгласен съм. Тя успя да затвърди позициите си, разбира се, но е тъжно, когато си първи сред мнозинство от врагове. Няма как да формираш, ако щете, полезни ходове от тук насетне, при положение, че трябва да градиш коалиции, трябва да градиш партньорства, а ти си останал на този пост благодарение на твърда позиция, категорично против всички останали. Ние помним още преди европейските избори миналата година, че имаше опити на хора от АБВ да се върнат обратно в БСП, да има някакъв вид, ако щете, блудния син да се разкае, какво ли още не. Тя категорично тогава отказа на тези хора да ги допуснем обратно. Част от стратегията е такава. Ние не правим компромис, да кажем, с предателите, с хората, които са компрометирали. Това е както от една страна плюс, така и от друга страна минус, защото същевременно с това тя не успява да привлича така наречените млади леви, новите леви, които по-скоро биха гласували, ако щете, за Демократична България, отколкото за БСП. Защото тя не може да пакетира или да представи да продаде БСП на българския избирател като една съвременна лява партия. По-скоро го представя като нов вид лидерска партия, няма да кажа по модела, примерно, на ГЕРБ, макар че той е образец в България за лидерска партия, а по-скоро като една партия, която се изгражда около лидера и около неговата персонална стратегия за политическо развитие, повече, отколкото около някакви принципи, с които не се правят компромиси. Ако смени поколението, така както каза господин Райчев, с нови хора, с млади хора, Не винаги новото е гаранция за качество. Ако може една дума. Има такъв момент, но по-важен, по-труден за нея момент е следния. Вижте, БСП не е една от партиите. БСП е оная партия, като управлява 45 години, които са проблемните 45 години. По тази причина, обвинителният жест от страна на БСП е нещо, което повечето българи не приемат.
Тоест трябва повече диалогичност в това бъдещето. Това самата БСП е замислена. Прощайте, това е важно. Рядко си говорим за тази партия. Струва си да се замисли. Сега е момента. Има много щампи, да. Вижте, БСП е замислена като отстъпваща, като консенсуална, като такава, която казва, бе, не си прав, но добре мир да има. Такава беше тя от 90-та до идването на госпожа Нинова. Нинова е направи партия, която обвинява, кара се, вика... Но в последно време беше партията, която беше все на второ място. Ето, по тази причина. Е, по тази причина. И двата пъти тя беше тъмън да бие, и като се появи пръста, губи. Сега по последните защото проучвания вече ще изравнях. Е, не съм сигурен, че БСП ще бъде приета в ролята на обвинител. Е, не съм сигурен. Защото има проблемно минало. И това ще видим. Нинова строи нов вид партия. Партия без комплекс. Без комплекс на тия 45 години. Тя самата никога не е била член на БКП, между другото. Тя го няма лично този комплекс и не разбира защо. Ама има такъв проблем. Българите не смятат БСП за една от партиите. Тоест, Трифонов, този, ГЕРБ, десните да, и тя. БСП си е обозначена партия. И това ще гледаме много интересно. Ще може ли тя да извади от позицията на обозначена партия, да направи една от партиите или все пак онова ще надделее. Това е наистина голям експеримент. Поколенията се смениха, има доста хора, които не помнят едно време. Да, те повече не помнят и виденото време. Нали, когато БСП отново беше повод за, така, за срам, да пак кажем, за хората, които гласуват за нея. И те хората се притесняваха, дори те, които традиционно гласуват за БСП, да кажат, че са гласували за БСП. Въпросът е, че в момента тези поколения, които стават политически активни, които изземват инициативата, които са по площадите, ако искате и в момента на протестите, тези хора не са били дори родени, когато Жан Виденов е бил премиер. И те нямат спомен за проблемите на БСП. Същевременно обаче те не припознават БСП като изразител на своите политически възгледи. В това се корени според мен проблема с подмладяването на БСП. Това е проблем, който Корнелия Нинова не можа да реши. Тя ще се опита да го направи, но не можа да го направи. Тук има един много важен момент. Да поговорим за протестите, последно изречение. Да. Корнелия Нинова е ляв консерватор. Това е нещо много сложно и много ново. Тя от една страна е лява. Вие казвате, не взимам лайта. Но там се иска какво? Зелено, гей, там, лесбийките, ето това всичкото БСП по никакъв начин не е само не е болна, тя е против това. Тя е човека, който събори Истанбулската конвенция. Конвенция беше показателен. Тоест, имаме нов феномен, лев консерватизъм. Това ще има особена съдба. И в никакъв случай няма да е тази съдба на новото класическо червено ляво с гей уклон. Ние каним Корнелия Нинова, разбира се, в нашето студио. Ще се радваме тя да гостува тук, за да видим наистина всичко това, което предстои в партията под нейно ръководство в следващите години. Казахме вече протестите. Нека да поговорим малко и за това. И веднага към един зрителски въпрос. Борислав Димитров ви пита. Смятате ли, че има опасност от социални бунтове от страна на хората с нисък жизнен стандарт в късната есен, ако правителството не подаде оставка? По-скоро в ранната пролет били възможни такива бунтове, защото ние виждаме сезонно хората най-много обедняват веднага след коледните новогодишните празници. Тогава са се охарчили буквално до дупка за празнуване, за подаръци. Освен това, през януари месец идват и първите така по-сериозни сметки за отопление, защото се плаща за декември, за част от ноември. Когато сега на протести, когато тази енергия няма ли да се възползват хората? Едно са социални бунтове на хора, които няма действително да станат нещата, друго са политическите искания на сега протестиращите граждани. Социални бунтове би имало, разбира се, ако се повтори, да кажем, ситуацията от 2013 година с така едно залпово нарастване на сметките без предупреждение в точно този период, когато, пак казвам, депресивните настроения като цяло сред хората са по-високи заради зимата и много други фактори. Или COVID, безработица и всички мерки икономически, които сега се предприемат? На площада въобще нямаме хора, които се бунтуват за пари. Или за доходи, или за права и такива трудови права и такива работи. Нищо подобно. Това е чисто политически протест за правила. А дали той ще прерасне в такъв бунт, отговорът би е не и ще ви кажа по две причини. Първо, това е съвсем друг вид бунт, съвсем друг вид аргументация, съвсем друг вид хора. Трябва да съвсем друг вид хора. А тези хора, с които споменахте, няма да излезе на площадите по силата на факта, че Бърлан има огромен резерв и може дълго да ги храни с малки подаяния. Значи, резерва, който правителството това или с което и да било може да хвърли, няколко милиарда, в крайна сметка.
зависи на много фактори. Фискален резерв, европейски помощи, просто заеми. Така че около една година всяко правителство може си купи. Като даде 50 лева, 100 лева, 50 лева. Не знаете, какво тази тогава може да направи протеста? Да стане по-масов, повече хора да излязат? Вижте, това не би бил същия протест. Това би бил друг вид протест. И аз не мисля, че би било хубаво този протест да смени с икономически. Този протест е чисто политически. Там седат хора, които са се справили с живота, които в никакъв случай не има проблем да си платят сметката за ток. Да, аз това всъщност искаме да коментираме. Тогава кой първи ще се изморил? Нези, които политически искат оставка на правителство на главния прокурор, смяна на системата и прочее, и прочее, или пък управляващите, които в един момент ще кажат, след като толкова много протестират, подаваме оставка. А защо не изследвате варианта, при който просто никой не се уморява, който ми се вижда най-вероятно? Това ли е възможно? Седи до края. Доста вероятно да продължат така нещата, защото виждате, че протеста стана част от ежедневието. Горе-долу всеки е свикнал вече с него, както свикнахме и с COVID, и както спряхме да обръщаме внимание и да бъдем внимателни по отношение на COVID, така ще спрем да бъдем внимателни, да обръщаме внимание на протеста. Ден еди кой си е като статистиката, колко заболели има през изминалото денонощие. Тя минава в някаква такава хроника, но никой не обръща кой знае какво внимание. Според мен това е големият проблем, защото това обесилва и, ако искате, дефлира стойността на протеста като инструмент за социален натиск върху властта. Защото малко по малко протестите спират да имат този ефект, който имаха преди да бъдат използвани толкова масово и в такъв дълъг продължителен период от време. Защото протестът, когато е рязък, внезапен, остър удар на граждански възмущения, ако искате, позиции, тогава той въздейства, ако искате, и шоково. Но когато стане част от ежедневието, всеки ден се случва, виждате го в различни форми, прераства, променя си облика, все по-малко хора започват да гледат на това като нещо специално. И ако щете, като вотовете на недоверие стават част от ежедневието. Аз не ги виждам нещата така. Виждам съвсем друга картина. Вижте, помислете за съдбата на протеста в перспектива. Протестите във всички случаи печелят, Борисов във всички случаи губи. Това е крайният резултат. Защото в крайна сметка ще има избори, на които той ще престане да е министър-председател, т.е. тяхната победа е гарантирана. А той, седейки на власт, всеки ден губи гласове. Той не печели. Тогава защо все още... Ще ви кажа, защото това? Той не може да си позволи да бъде свален. Той може да си позволи да слезе, случвало, но не може се да бъде свален. Не, ама той не беше свален. Той двата пъти февруари слиза. Февруари 2013. Сам слезе. Сам слезе. Каза, аз слизам и спечели. Втория път Цачева загуби, аз ви казах, слизам, спечели. Тук проблемът е, че той няма спирка, на която да слезе. Първата спирка, на която той може да слезе, е около 10 ноември някъде, когато обсъдят проекта за конституция, не получи 160 гласа, който изглежда на много вероятно, и каже ми, да, ето имах идея, подарих ви. Сега до Марч управлява някой, който ние с Каракачанов ще посочим, например. Това е спирка, на която той ще слезе. Но пак ще бъде полусвален. Тоест, ситуацията е такава, че той... Защото, помислете, за ГЕРБ като партия, 1000 пъти по-изгодно да направи избори веднага. Сгодно ли експертен кабинет, какъвто предлага ДПС, например? Друг министър-председател сега. Ще растат ли те до март? ГЕРБ печели привърженици ли? Те всеки ден губят. Цялата си периферия са изгубили вече. Бойко Борисов казва, мен молят сега тук да давам оставка. Разбира се, има ядро, за което се грижи. Има ядро. Няколко сотни хиляди души, предполагам около 6-700 хиляди души, които категорично си го харесват и искат си го. ГЕРБ не е изчезнал. Но той, ако слезе, какво послание ще направи на тия хора? Аз съм слабушко. Доцент Тойчев, това ли го спира? Не може. И всъщност, това, което ви казах, предложението на ДПС все още ли е на дневен ред? Изобщо обсъжда ли се според вас? Експертен кабинет с друг министър-председател? Надали се обсъжда, но това е позиция, която е ясна. Тя стои като такава. Предполагам, че това е много по-изгодният вариант или по-приемливият вариант за ГЕРБ, отколкото правителство на президента Радев. Като цяло там борбата е на две големи егота. Борисов от една страна, от другата Радев. И е важно кой кого сега. Ще бъде действително и символична, пък и реална загуба в тази вече няколко годишна борба и противопоставена конфронтация между Радев и Борисов, ако Борисов остави Радев да направи още един служебен кабинет, който кабинет да се занимава преимуществено, нали, очевидно с него, и да демонстрира как той е паднал в този матч. Така че след като минем през фазата, ако искате, на
на упорството. Предполагам, че ще минем и към фазата на това, дайте да направим сега един кабинет на националното спасение или кабинет на националното съгласие и единство, както и да се нарича той, но в рамките на този парламент. Според мен това е по-добрият вариант за нас като граждани, защото това позволява, когато едно мнозинство е притиснато от такъв вид обстоятелства, които сега имаме ние, това е най-благодатната почва под натиска на гражданите да се приеме качествено законодателство или да минат идеи, които иначе не биха минали. Ако отидем на варианта със служебен кабинет, това означава, че не бихме могли да направим каквито и да било промени в законодателната рамка и съответно нищо за напред не би могло да остане от този временен период. Всъщност, как гледате на тази теза, че се топката всъщност до декември месец, когато вече няма да има и шанс да се направи служебно правителство и тогава единствен вариант е този експертен кабинет до изборите? Ами, сигурно нещо подобно. Аз ви казах, първата му спирка е около 10 ноември, ако реши това да прави. Каквото и да направи в края на декември, то е все едно. Тъй като изборите на март се тропат на вратата. Но, вижте, те слизат, всички ще влезат в предизборна ситуация, някъде през декември, и ще мислят само за едно. Колко гласа ще получат през март? Започнаха ли вече преговорите за коалиция според вас? Кой с кого би управлявал в бъдеще? О, не, по никакъв начин, защото не е много ясно субектите, които се явяват. Значи, ясни са ГЕРБ, БСП и ДПС са единствените, които са безспорно ясни. Горе-долу са ясни, например, излиза си. Трифонов е ясен, тъй като има явно подкрепа от порядъка на 500 000. Нещо подобно, казвам, плюс-минус. Там всичко това тече и ще го знаем през февруари фактически, но там вижда се голямо. Но е напълно неясно два субекта. Лидерите на протестите, така че Тронно Трио и Мая Манолова. Заедно ли са, отделно ли са, гражданско ли е, партия ли е, това е непонятно. Доцент Стойчев, възможни и невъзможни коалиции. Разбира се, Демократична България трябва да е изключена, защото те набраха инерция през тези месеци на протест. И се очертаха, между другото, и като разумна алтернатива в тази цялата каша, която се формира покрай триото, госпожа Манолова и неяснотата какво те представляват. Ясно е, че коалиция ще има, за да има мнозинство. И тази коалиция няма да бъде от две партии или два субекта, ще бъде от повече от две. Защото, както и да ги гледаме от сега данните, колкото нестабилни да са те, към настоящият момент, от тук нататък България върви към по-скоро тип пропорционална избирателна система с многопартийност от рода на холандската, на белгийската, отколкото на някаква друга, където имаме ясно изразени мнозинства. Тоест, три партийни мнозинства, 3-4 партийни коалиции са такива, които ни очакват за бъдеще и те ще се договарят все по-трудно, защото ако си представите в този парламент, от тези участия, които ние току-що изброихме, три партийна коалиция, тогава нещата не са чак толкова лесни или пък предсказуеми. Все пак теорията казва нещо много важно, което си струва да знаем. Значи, вижте, Бойко Борисов е един хипертрофично развит център, прекалено развит център. Център, който изял дясното. Това като наблюдаваме, дясното се връща и си слага граница с центъра. Но най-интересното, като наблюдаваме, възникват втора голяма центристка формация. Значи, Бойко Борисов ще бъде свит не от БСП и десните, а от БСП десните и нов център. И то е нов център, без всяко съмнение, господин Трифонов. В момента всичко това е на база на все пак на някакви проучвания и в контекста на протестите, на изборите, какво ще се случи, в зависимост от това кога са те, нещата може би вече ще придобият съвсем различен аспект. Ще следим, разбира се. Благодаря ви много за този коментар в нашото студио. Сега продължаваме тема, която поставихме по-рано за началото на новата учебна година. Знаете, училищата вече са в трескава подготовка, която и новата учебна година ще започне в условията на пандемията коронавирус. Да предприемат се редица мерки за ограничаване на разпространението на заразата сред учениците и персонала. Освен задължителните мерки като дезинфекцията, всяко училище ще трябва да определи и свой препоръчителни мерки. Петър Дойкински е в едно от елитните училища във Варна и ще ни разкаже повече за тях. Добро утро! Добро утро. Да, намирам се на прага на средно училище Найден Геров във Варна. И тук, както в цяла България, учители, ученици и родители се вълнуват за началото на новата учебна година, която, както и ти, Хриси, каза, ще бъде изключително трудна заради условията на пандемия от коронавирус. Но какви ще бъдат мерките? Както можете да видите, още на входа на училището са поставени няколко диспенсера с дезинфектант за ръце, които всеки, който влиза в училището, ще бъде задължен
задължен да ги използва. Отделно всички входове на учебната сграда ще бъдат отворени, за да могат учениците да влизат на групи, така да не се струпват много хора на едно място. А учебните часове ще започват по различно време за различните класове. Всички коридори и класни стаи също ще се дезинфекцират и почистват редовно и по график. Но какво още ще се предприеме за да се опази здравето на учениците и на персонала, ще научим от директора на училището Мария Нестерова. Добро утро! Добро утро на вас и на зрителите на БНТ и добре дошли в нашето училище. Разкажете ни, броени часове остава до началото на първия учебен ден. Каква ще е организацията в вашето училище, за да приемете учениците след толкова дълго прекъсване и ще има ли традиционните тържества? Ще бъде един различен 15 септември. Тази година ще има тържество само за подготвителните групи, първи, пети и осми клас. Останалите деца ще бъдат поканени само в част на класа, за да преговорят правилата в класната стая, да преговорят правилата по време на пандемия, за да бъдем готови на 16 септември за провеждане на редовни учебни занятия. Виждаме в момента нашият оператор показва как ще изглежда класната стая за първи клас. Там ще имате ли трудности, тъй като това са деца, които за първи път ще прекрачат прага на училището? Ще ги научим. Много разчитаме и на нашите родители. Нашите родители са образовани, интелигентни хора, четящи. Вече се проведоха родителските срещи. Така че с общи усилия децата ще бъдат научени на правилата в класната стая, на правилата за поведението по време на пандемия, така че да. А освен задължителните мерки, които се предприемат за борба с коронавируса, какви други препоръчителни вашето училище ще предприеме? Изградили сме 4 класни стаи на открито, така че да могат максимален брой занятия да се провеждат навън. Направили сме седмичното разписание на блок часове, като препоръката ни там, където е възможно да бъдат сляти двата часа и при това положение се получава по-голяма почивка, през която ще могат учениците да излизат навън и да провеждат максимално време на открито. Обособили сте и така наречените помещения за деца, които проявяват симптоми за коронавирус. Те къде ще се намират? След малко ще ги покажем на нашите зрители. Те са в приземния етаж. Обособили сме в част от едно помещение, тъй като ние сме голямо училище, очакваме не само едно дете да прояви подобен симптом. Има 3 позиции. Ако се наложи, ще направим още. Ще има възрастен човек, който да придружава децата. Разчитаме много и на нашите психолози. Да, с нас в момента един от вашите училищни психолози. Добро утро и на вас, да се представите. Здравейте, казвам се Спас Ангелов и съм един от училищните психолози в Силнай Денгеров. И част от работата ни, разбира се, когато имаме възможност, ще е да оставаме с ученици, при които е открита симптоматика. Не винаги ще имаме такава възможност, но със сигурност възрастен от състава на училището ще има възможност да стои тук, защото и без това за останалите деца е достатъчно фрустриращо цялата ситуация, а още повече би било, когато има открити симптоми. Благодаря ви, госпожо Нестерова. Искам да покажем и въпросните помещения, които вие сте обособили като извън класни стаи. Всъщност, те са класни стаи, но са извън сградата на училището. Отиваме в момента към тях. Ние имаме вече изградени 2 класни стаи, които са стационарни, са в предната част на двора. Но тъй като те са много недостатъчни за обема на нашето училище, изградихме още 2, които са сега създадени. Всеки ден ще се изнасят и прибират столчетата и флипчартовете, така че да могат да се провеждат реални учебни занятия. А имате ли кризисен план в случай, ако персоналът или голям брой учители са заразени с коронавирус, има недостиг на кадри, тогава кой ще преподава уроците на учениците? Помислили сме и за това. В началото всички учители ще бъдат на работа, независимо дали имат учебни занятия в смяната, в която имат часове. Така че ако кризисно учител излезе със симптом, да може някой да поеме неговите часове. В същото време са създадени вече виртуалните класни стаи и учениците ще могат, ако се наложи да излязат в карантина, да се провеждат занятията.
Благодарим ви за разговора и успех за началото на новата учебна година. Както вече казахме, след 6-месечно прекъсване, учениците отново ще се завърнат в класните стаи, след като Министерството на образованието и науката реши новата учебна година да започне присъствено. Големият ден, 15 септември, е утре, а училищата трябва да са готови и с план, в който в рамките на 24 часа при голям брой заразени ученици да преминат в дистанционна форма на обучение. Благодаря ти, Петър. Да кажем, че в някои училища, например, са взели решение само един родител да изпрати, например, своя първокласник утре. Как става това решение вкъщи, кой да отиде на първи учебен ден на детето си и кой не, не знаем. Но към още един случай, към Омуртаг отиваме, където хората живеят на воден режим от 30 години. Водата се пуска за 2 часа сутрин и вечер, което по време на COVID-кризата затруднява учебните заведения да осигурят необходимата дезинфекция за учениците. Теодор Стамбулиев е в училище Даки Орданов. Добро утро! Добро утро! Всъщност, оказва се, че не винаги и сутрин има вода, предимно вечер, и заради това обикновено хигиенистите в това училище са принудени да идват много по-късно. Някога в това училище са се обучавали над 700 деца. Сега се очаква да влязат около 230 между 5 и 7 клас. Колкото до водния режим, ще ви покажа това. Ето тази чешма някога е изпълнявала функцията си, а сега е превърната в градина. Но как реално ще се погрижат учителите и ръководството на училището за хигиенизацията в условията на COVID, ще ни разкаже директора на училището, госпожа Витова. Здравейте! Училището всъщност е направило организация. Изпълнили сме всички задължителни мерки на Министерството на образованието, като сме си създали и наша организация за липсата на вода. Моля, заповядайте, ще ви покажа. Да. Какво е това? За съжаление, тъй като в града ни няма вода, ние сме принудени да използваме тези бетони, които са поставени на чешмите. Училището е осигурило топла вода, но за съжаление някой трябва да ни пусне първо студена. Да, и в момента виждаме, че няма въобще. Затова, за съжаление, като начало децата ни ще се мият с тези бидони. Те заредени ли са? Има ли някакъв разтвор в тях? Заредени са с питейна вода. Всяка вечер жените от помощно обслужващия персонал идват, за да пълнят резервна вода, тъй като вода в града има само вечер. По време на всяко междучасие тук ще има човек, такава организация сме създали, който ще помага на децата. Ето имаме табели как да си мият ръцете. Ще си мият ръцете, имаме си дезинфектант. След измиване на ръцете, ръцете им ще бъдат дезинфекцирани, тъй като, за съжаление, топла вода, когато няма студена, не можем и ние да осигурим. Тук виждаме и още съдове. Ами това е резервната вода, която, както казах вече, помощно обслужващия персонал вечер зареждат. След всяко междучасие туалетните се почистват с нея, дезинфекцират се и... Но все пак това са деца на между 5 и 7 клас, гранична възраст, палави са, не слушат, не винаги изпълняват. Как наистина ще сте сигурни, че ще се спазват тези елементарни правила? Точно за това по-трудна става ролята на нашия персонал и точно заради това тук винаги ще има хора, които ще следят да влизат само по 4 в туалетната, да си мият. А по отношение на хидрофорната система, примерно на други места, е доказано, че тя действа и е полезна, примерно в Перник. Нашият град е малък и, за съжаление, много трудно можем да намерим фирма, която да ни изгради хидрофор. Беше ми обещано от една омурташка фирма, че до 15 септември ще имаме изграден хидрофор, но училището е голямо. За съжаление, те не спазиха и обещанието си. Надявам се до 15 дни да имаме изграден и хидрофор. Там обаче опасността пък идва в това да не започнат да я пият децата, тъй като тече от чешмата. Тогава пък вече ще провеждаме други инструктажи, че водата е негодна за пиене и става само за мине, но се надявам в рамките на 2 седмици тогава вече ще има и топла вода течаща. И... Благодаря ви. Пожелавам ви наистина успешно откриване на новата учебна година и в най-скоро време да се здобиете с това наистина важно съоръжение. Това е за нас съоръжение и аз благодаря. Това е от нас, колеги.
Благодаря ти, Теодор. И така, с тези примери от страната, които ви дадохме, уважаеми зрители, продължаваме дискусията тук в нашето студио. При мен вече са детският психолог Младен Владимиров и Пламена Николова от Национална мрежа за децата. Добро утро! Добро утро! Видяхме двете крайности в общи линии, как в едното училище всичко е измислено и така нататък. Другото също е измислено, пък няма дори и течаща вода, защото са на режим. И в този смисъл, сега прекалени ли са мерките, прекалено много ли се вторачваме във всичко това, което ще се случи от утре нататък? Училището ще си остане едно от най-спокойните места, едно от най-сигурните места. Няма 100% сигурност никъде. Повярвайте ми, виждаме, че и лекари, и медицински персонал, въпреки засилените мерки, се разболяха от COVID, но в училището ще има достатъчно много, може би не трите дата, дисциплина и дезинфекция. Може би и за дистанция ще трябва да помисли малко повече, но училището ще си остане едно от най-сигурните места. Казвам го, защото повечето родители са в паника, в шок. Въпреки, че децата им бяха по детски басейни, децата им бяха на детски партия, децата им изкараха на детските площадки без дистанция, но сега се притесняваме кой ще бъде там да свърши нашата работа. Ще бъдат учителите, ще бъдат училищните директори, върху които ще падне голямата отговорност, защото централни мерки не могат да се направят. Трябва да се направят индивидуални. То има също и централни мерки. Например, едно от нещата, които широко дискутирахме, е носенето на маски. Докато в началото казаха за децата, ще е препоръчително, сега става задължително в общите пространства, коридори и прочие. Днес ще има протест, доколкото знаем, на родители срещу тази мярка. Вашето мнение? Във всеки случай мерките не са прекалени. По-скоро това, което плаши родителите и учителите в голяма степен, е неизвестността какво ще се случи от тук нататък. Както знаем, нещо, което е неизвестно, винаги крие някакво усещане за несигурност и заплаха. Основната драма на родителите и на учителите е дали няма сега да започнем да ходим две седмици на детска градина училище и след това да има случаи лавинообразно, да се затворят училищата и така нататък. И вече тази проекция, която ние не знаем всъщност какво ще се случи, води до този до това напрежение, което се нагнетява. Относно протеста срещу маските, мисля, че той също до него всъщност също доведе тази неизвестност. И родителите, като някакъв такъв, част от родителите, разбира се, като някакъв такъв компенсаторен механизъм, решиха, че ето трябва да се хванем за нещо. Най-големият дебат е за маските. За или против тези маски, как те ще пречат на децата и така нататък. И им избяга голямата картина, че всъщност целта е точно да ограничим разпространението, да вървят нещата максимално плавно, да няма прекъсване в учебната година или колкото се може по-малко да е то, да бъде ограничено и така. Така че аз призовавам и ние от мрежата призоваваме наистина да се спазват препоръките, които са издадени в момента. Те са достатъчно обмислени от специалистите. В крайна сметка става дума само за общите части, само там, където децата се засичат. Има достатъчно добра изградена структура на разминаване на междучасия, на разминаване на потоци на децата. Тоест става дума за едни много кратки периоди, в които те ще бъдат с нас. Ставаше дума и за така наречените стаи за изолация или изолатори, нещо, което доста се коментираше в последно време. Нека да заменим термина с отделяне на детето. Вижте, тези родители, които протестират, те си протестират така на ангро. Те протестираха, когато се въвеждаха в определени училища униформи, протестираха да се вкарат камери в детски градини, все едно това ще промени много учебния процес. Ето видяхме по време на COVID, не само, че вкарахме камери, а дори родители, учителите ни поканиха в дома си. Нищо страшно не се случи. Видяхме, че български учител е готов, спокоен и уверен в това. Имало е моменти, в които, примерно, детето, ето такъв пример ви давам, детето не е с униформа и детето изчаква родителя да дойде да го вземе. Нищо страшно няма да се случи. Детето просто ще бъде отделено. И това е една добра практика, защото ние не знаем какви са му симптомите на детето. В училището нито педагогическия персонал, нито училищния директор, пък дори и медицинската сестра не е специалист по такъв тип заболяване, така че нека родителя да го вземе, да го свържи с детския лекар. Нищо страшно не е станало. Какви ще бъдат тези стаи, какви ще бъдат тези помещения за отделяне, ще реши педагогическия екип, така че нищо страшно не се случи. Според вас, колко дълго може да спазваме всички тези мерки? Да се движат в една посока определена в коридора, да не се близо едно от друго децата, месец-два до края на годината, до година, нали казваме, че трябва да свикваме с този вирус, да живеем с него, той ще е около нас, така новото или иначе. Новото нормално. Ние си свикнахме, ние си знаем вече, като влизаме в метро, като влизаме в търговски център, в аптека, си поставяме маските почти автоматизирано. Сега важното,
което трябва да направят е да въведат нов тип управление на дисциплината самите учители, независимо дали за първи път виждат класът, както ще е в пет или в първи клас, или класа вече е познат. Да се изработят нови правила на нивото на класа стая, да се изработят нови правила на нивото на коридорите и на общите помещения и влизането в туалетни, в местата за хранене и да се въведат нов тип последици. Не говорим въобще за наказания за отстраняване от училище без маски и такъв тип неща. Да, то между другото, вътрешния правилник на всяко училище ще има ли наказание за неносене на маска или няма да има наказание? Според вас трябва ли да се наказва децата? Не, разбира се, че не трябва да има наказание. В крайна сметка тези мерки са за да се спазват. Тоест, докато има смисъл зад тези мерки, докато той е достатъчно добре кореспондиран с децата и родителите, дори и с най-малките деца, значи аз имам дете на 4 години, то вече знае всичко за коронавируса, защото живее в този свят, разбира се. Няма проблем с децата. Това е нещо, което според мен хората малко или много подценяваме. Децата, аз съм била учител и знам, че когато те разбират за какво става дума, няма проблем с спазване на правила. Имат проблем единствено, когато има някаква несправедливост към тях, т.е. незакономерно са наказвани за нещо, което не е голямо прегрешение или просто са забравили, разсеяли се. Т.е. ако за децата има смисъл, ако те имат една създадена рутина, във всички тези там минаване вдясно в коридора, не се смесва с другия клас и така нататък, те в един момент просто ще се превърнат в... А как гледате на това, на тази възможност, която в крайна сметка беше извоювана и дадена, родителите да преценяват дали детето да посещава училището в класната стая да бъде или да се обучава онлайн? Това не може да се случи. Ние имаме един единствен учител и той не може да преподава в реална среда, в дигитална среда, да преподава синхронно, да преподава асинхронно. Този тип хибридно обучение не би могло да се случи. Както ние не можем да работим като професионалист. Директно ако се предава онлайн, ако има такава техническа възможност. Детето ще е наблюдател. Това много прилича на вашите победи, тези две неща, които се случват. Детето е просто пасивен участник. Нищо по-добро не е измислено от участието в живия живот в класната стая. И ние, знаете ли, ние когато говорим за преподаване в класната стая, си представяме децата в норма. А ние сме големия длъжник на децата, които са различни. Децата с дарби, децата с специални образователни потребности, децата с различен тип обучение. Тези деца не бяха обхванати по време на COVID обучението. И сега, връщайки ги в класната стая, те ще трябва да си наваксат това, което са пропуснали. Дори да сложим камери, дори да сложим микрофони и детето от вкъщи да наблюдава този хомскулинг, за който толкова много си мечтаят родители, детето няма да може да се включи да бъде активно. Някой трябва да следи да види дали то не си заглушава микрофона, дали не се разсейва. Кой ще управлява дисциплината? Учителят е в класната стая. Освен това, това е много скъпо. Онзи ден бях на един семинар на училищните директори. Един от директорите на престижни столични училища каза, че направи експеримент, около 600 лева струва. Ами колко класа? Едно училище има около 40 класа. Откъде да ги извадим тези пари? А що се отнася до социалната изолация, в която ще попадне детето? Контакта с учениците в тази възраст? Ма разбира се, училището дава интелектуално, емоционално и социално. Нещо, което мрежата не може да даде. Освен това, детето учейки в... И самия учител преподавайки в дома си, и детето учейки в дома си, размиваме едни граници на професионалното и личното. И детето не знае докъде да спре, какво да прави, как да се случат нещата. За групата на връстниците е изключително важна по времето на пубертета. Много, много неща, технологиите могат да дадат много неща. И нещо важно трябва да си кажем сега и вашите зрители да го чуят. Тази година ще се учи, ама много яко ще се учи. И ще се живее, много яко ще се живее. Защото ние всяка година заради грипни ваканции, спомнете си, че преди COVID ние имахме грипна ваканция за грип Б. Децата пропускаха. Сега системата е толкова трансформирана, че дори и да се случи, да имаме някакъв тип грипни състояния около зимата, ние вече имаме отговор няма на тях. Няма да има ваканции, това беше казано. Тази година казано, ще да. Се учи, яко ще се учи и трябва да се подготвим, защото имаме първи гимназиален етап, който да завършва. Имаме неща, които да случим и ще ги случим с много добро темпо. Системата е готова, родителите да се успокоят, защото това си говорихме с колегата ми отвън. Има родители, които пуснаха детето си последните два месеца на детска градина, където групите са по-големи, където децата по-трудно спазват хигиена. А се страхуват за ученика. Госпожо Николова, когато говорим за тази преценка, която беше дадена на родителите, според вас правилно ли беше? Отворили се кутията на Пандора буквално с тази възможност? И чисто административно, как стоят нещата? До утре декларации ли трябва да се подават? Знаете ли изобщо как се случат нещата? Доколкото имам информация, с заявка от родителите става наистина. Даде се тази свобода, защото
защото у много родители с право съществува напрежението, че тяхното дете поради някакви специфични заболявания, които има, наистина е изложено в риск или просто имат много рисков човек вкъщи, с който не могат да делят, т.е. делят едно пространство, няма как да бъдат разделени и изолирани. Това е резонно, разбира се. Не трябва обаче напълно да се оставя на родителската преценка, защото ето и с Младен говорихме отвън, че има повишение на паника атаките, има наистина хора, които станаха свръхтревожни. И наистина, ако няма лекарска препоръка и преценка да се остане вкъщи и няма друг вариант за детето или за семейството, съответно, не мисля, че това би трябвало да бъде решение само единствено на родителите, защото би било в ущърб по всички тези изборени причини за децата. За децата, които имат някакви сериозни хронични заболявания, да, разбира се. За децата, които имат някакви увреждания, това не означава задължително, че те са деца в риск, защото много често пък се слагат и в една група. Има деца, които нямат проблем да посещават въпреки състоянията си. Така че аз смятам, че тук трябва да има наистина и лекарска препоръка. Защо има сериозна. И учители, които се притесняват да влязат в класните стаи, при положение, че, както казахме до момента, и лятото особено, си живяхме добре един с друг и в паркове, градини и по заведения. Както знаете, има огромен процент в българското образование учители, които са вече в възраст над 55 години. Големия процент учители в детските градини и в училищата е в тази възраст. Моите учители са малък дял, както и тези на средна възраст, така че разбираемо е, хората в тази възраст имат повече хронични заболявания, имат повече притеснения. В същото време обаче се наблюдава и обратната тенденция, защото пък те имаха и повече притеснения и повече трудности при спаването с дистанционното обучение и всъщност за тях е по-добре да има реален учебен процес, от друга страна има риск за здравето им. И плюсове и минуса и от двете страни. Да, така страни. Че трябваше да се търсят някакви варианти, в които те, да речем, водят някакви дистанционни Господин форми. Господин Владимиров, накрая, успокойте ни като психолог и учители, и родители, и ученици. Българските учители са хората, които показват, че може би бяха най-готови да се справят с тази промяна в нашето ежедневие. Българските учители са достатъчно опитни. Отговарям на вашия въпрос, защо се притесняват. Защото между 20 и 30% от времето отива да управляваме дисциплината, когато преподаваме като учители. Може би това ще ни отнема страшно много време да казваме не се спазвайте дистанция и всичко. Трябва ни време, трябва ни един месец и всъщност ние видяхме, че след като свърши учебната година, младежите си отидоха да си празнуват абитуриентските балове, дискотеки, площадките са пълни, хотелите бяха пълни, морето беше пълно. Хайде да си кажем, че имаме нужда не само от забавление, имаме нужда и от обучение, защото интелигентният човек във времето ще развие филтъра да може да спазва дисциплина, да знае кога да сложи маска и да не слуша фалшивите новини, колко страшно е. Само една дума. Говорихме си, нищо страшно няма да се случи, скъпи зрители. Говорихме си как, видите ли, протестите ще дигнат пика на заболяемостта. Леля, колко ми е трудна тази дума. Нищо такова не се е случи. Страха е само между нашите учители, той не е в класната стая. Така. Да. Без паника, да се наслаждаваме на първи учебен ден утре и в крайна сметка всеки от нас със своята отговорност ще се справим заедно. Благодаря много за този разговор. Обеща ви Мариела Хубинова още едно включване от Кръстова гора. На днешния Кръстов ден, знаете, по традиция много хора отиват там с молитва към Бога за здраве и, разбира се, и благоденствие не само на собствените семейства и за лично изцеление. Така какво се случва в този час, Мариела? Добро утро, Хриси. Ние се намираме почти на върха на тази магическа и чудотворна местност Кръстова гора. Тук сега ви показвам още един от символите на Кръстова гора, а именно металния кръст, пред който хората изказват най-искрените си желания. Благодарят на Господ за чудесата, които им са се случили в техния живот. Съвсем накратичко за историята на този кръст. Той всъщност е дарение от цар Борис III, след като през 30-те години на миналия век местен жител му казва, че е получил видение, че точно тук в местността е скрита частица от Христовия кръст, кръста, на който е распнат Христос Спасителя. Както вие виждате и в момента, опашката от вярващи, които искат да изкажат своята благодарност и да измолят надежда и вяра за себе си и за семействата си, повече здраве, повече благодат, е около 10 на метра. Повечето от тях са хора, които са дошли днес тук за празника. Разбира се, има и такива, които са пренощували. Сега ще кажем честит празник на дамата. Честит празник. Благодаря тук ли пренощувахме? Да, разбира се.
И какво е чувството? За първа година ли сте тук или по традиция? За четвърта година сме тук, но чувстваме се добре и действително Бог е с нас и помага. Всъщност, който какъв е дошъл, дано за каквото е дошъл, да бъде, да има полза, да. А вие откъде сте? От Пловдив сме, но гледам, има и от Варна, има и от много далеч. Има хора от цялата страна, да, точно да, така. Някои да са минали десетки километри, да, за да дойдат до тук. Според вас заслужава ли си това пътуване? Да, заслужава си. Добре, благодаря ви. Хубав празник. Сега минаваме и назад към опашката. Ето тук има едни млади хора. Добро утро, честит празник. Какво ще измолите за себе си, за семейството си? За здраве, за семейството, за всички. Откъде сте вие? За първи път ли идвате? Да, от първи път. Вчера дойдохме. Пронощувахме тук с семейството. Мислите ли, че и вие почувствахте това, за което всички разказват, че тук мястото е специално? Как ще си тръгнете от тук? С каква емоция? С много хубава емоция. Много е хубаво мястото. Приятно, спокойно, зареждащо. Няма какво повече да кажа. Благодаря ви много. Хубав празник. Минаваме малко по-назад. Добро утро, честит празник. Какво ще помолите Бог? За какво най-вече ще се преклоните? Най-вече за здраве ще помоля Бог. Вие нощувахте ли тук или сега дойдохте? Не, нощувахме тук. Вашия личен мотив да сте тук? Ами, най-вече за здраве идвам. Добре. Благодаря ви много. Аз мисля, че няма какво повече да допълня. Просто ще ви оставя с атмосферата нашите зрители да я усетят в този празничен ден. Благодаря ти, Мариела. Дано всички молитви на хората днес да се сбъднат. А какво ще видите в следващите два часа в ефира на БНТ на територията на 100% будни? Ще разберем сега от Мария и Стефан. Добро утро! Добро утро и от нас, Хриси. Стефан, да започне, защото ще става въпрос за кино в началото на предаването. Това така, добре дошла отново. В петък те нямаше. Благодаря. Беше тъжно, но когато си ти тук, някакси нещата придобиват друг смисъл. Ние започваме с какво е да сънуваш кино. Вратата на седмото изкуство ще ни открехне професор Любомир Халачев в новата си книга. Да говориш на езика... Не, в новата си книга. В новата си книга. Да говориш на езика на кучетата, за това също ще става въпрос в предаването. Знаете, за тези два часа сме изключително много обширни с темите. Ще покажем среща на четири лапи, един нос с българския Сизър Милан или тъй наречения Александър Георгиев на български. Ще поговорим малко и за зехтина, който знаем, че е дар от боговете. Тайните на течното злато ще ни издаде Радослав Елефтеров. И кръвта вода не става, какво казва Харвард за происхода на българите. В края на краищата, Бог ли създаде Вселената? Тайната ще ни разболи доцент Владимир Божилов. Доктор. Доктор, точно така. На финал на предаването легендата на българския рок Данчо Караджов с поредната изненада в състава на супергрупата Intelligent Music Project. Очаквайте ни. Всичко това само след няколко минути, веднага след новините в 9. Останете с 100% будни. Хубав ден, уважаеми зрители. До утре точно в 6.